Сега, отричане, всички да направим заради тях, един за всички всички заради. Дали? Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра. Идвам при Теб с вяра. Че Ти си Божия Син. Че Ти си Божия Син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което се греши. Съжалявам за всичко, което се греши. С глупи мисли и дела. С глупи мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля Те да ми простиш. Моля Те да ми простиш. От сърце прощавам. От сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля Ти и Ти да им простиш. Моля Ти и Ти да им простиш. Обичам и почитам моите родители. Обичам и почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете. Но се отричам от греховете. От неправдите. От неправдите. От беззаконието. От беззаконието. От пороците. От пороците. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои родини, или грехове на мои родини, моля Те, унищожи проклятие, моля Те, унищожи проклятие, и замени го с благословение, и замени го с благословение. Защото Ти като увисна на Голгота на кръста, защото Ти като увисна на Голгота на кръста, взема моите проклети, взема моите проклети, и ги унищожи, и ги унищожи. Ако върху мен са изговорени клетви, ако върху мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, магиорски чества, други сатанински дела, разруши ги, Господи! Разруши ги, Господи! Защото е писано за Теб, защото е писано за Теб, че Син Божий, че Син Божий, ще разруши делата на дявола. Ще разруши делата на дявола. Моля Те, разруши делата на дявола в моя живот. Моля Те, разруши делата на дявола в моя живот. Дело на дявола са всички болести, страдания и атаки на противника. Моля Те да ги унищожиш. Аз се отричам от Сатана. Аз отричам от Сатана. Отричам се от Духа на Антихриста. Отричам се от Духа на Антихриста. Отричам се от Духа на лъжепророка. Отричам се от Духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. И от всичките им нечестиви дела. И от всичките им нечестиви дела. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Искам тук на земята. Искам тук на земята. Имам вечността. Имам вечността. Да бъда с Теб, Господи. Да бъда с Теб, Господи. И с Твоите свети. И с Твоите свети. И затова Те приемам. Затова Те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи ме. Освободи ме. От всяко демонично присъствие. От всяко демонично присъствие. Разруши всяка демонична връзка с моя дух. Разруши всяка демонична връзка с моя дух. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Изцери тялото ми. Изцери тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Амин. Амин.
Господи, слава да бъде името Ти, молим Ти за сестра Ваня. Каквото ти е съгрешило, откакто се помни от малко детенце, пораси я своята кръв и прости греховете и неправдите и беззаконите, и ако има достатъчно обрамено, разруши я и унищожи. Мир дай в душата и здраве на костите. Господи, Ти изцеляваш всяка болест и всякъде. За лекарите някои болести са неизлечими, за други трудно излечими, но за Тебе всички ти излечим. Затова те молим да погледнеш милостиво на страбана от Тебето на главата и до пръстите на ръцете и краката и да превидиш силата на Святия Божи Дух. И да възстанови това, което Господ Бог е сътворил. Дяволе, в името на Господ Исус Христос ти заповядам да напуснеш тялото на страбана. Отиви там, където Бог те отрел, както ли се връща и ме уврежда и друга душа. В раните на Исус бъде и царе. Господи, помилвай я. Мили си за нея. Моля те, чуй молитвите и Господи, и чуй молитвите на църквата си, Господи. Моля те, тя има законно право на основание на вярата и в Господ Исус Христос на здраве и да изцерели. Моля те, Душе Святи, да възстановиш това да има право, тя да бъде изцерена в раните на Исус. Амин. Господи, молим Те за Твоя раб Красимир. Ето и някакво заболяване, някакво заболяване, което лекарите си чудят какво да правят. Но аз съм Твой свидетел на сестра Здравка Петрова. Всички нервни клетки бяха мъртви, имаше мозъчни клетки мъртви. И Ти за една нощ ги възкреси, защото Ти възкресяваш мъртви. Затова Те моля да Красимир всички Негови клетки по тялото Му да бъдат заздравени, възкресени. Той да бъде съвършен и царен. Изцели ръцете Му. Изцели гръбнака Му. Изцели мозъка Му. Цялата нервна система да бъде възстановена. И Той да бъде съвършен и здрав, голен, да служи на живия Бог. Твоите ръце го остави. Господи, помилвай го. Амин. Това е за теб. Аз също правя да се справя с това. Моля ти, проблем има с гръбнака, с нервната система, ти знаеш всичко. Моля ти да я освободиш от всяко проклятие, от всяка клетва, от всяко магическо, от всякакви сатанински дела насочени срещу нея. Разруши телата на дявола в живота и тялото на сестра. Проси. Господи, помилвай я. Мили си за нея. Моля те, ако има нещо, което трябва да очисти от дома си, посочи и го да го изпълни и да освети и да очисти дома си. Амин. Помазвам Ти в Името на Отца и Сина и Святия Дух за съвършено и царение на Духа, душата и тялото Ти, да бъде съвършен и царен, че слава Божия. Амин. Помазвам Те в Името на Отца и Сина и Святия Дух
Запълни изцелени на духа, душата и тялото ти и завършет мир в душата ти и в дома ти. Амин! Какво искаш? Имате ли нещо за теб? Какво искаш да се моля? За нерки, където той е запитал. Някакъв Меньерин синдром. Свят ми се ви, Меньерин. И краката ме изтръпват, като че не са мои, болят, тежат. Правиш ли се нормално? Не, няма апетит на ум. Не, може да паниш улицата, трябва да имаш режим за хара. Няма апетит. Нямаш апетит? Да. Добре, се молим за апетит. Да. И за Господи, този светлър, Господи, моля ми, че за Бойка, тя е много притеснена от тия натрапници, които са се разпадили в апартамента и аз те моля и ние те молим, Господи, да изпратиш духа си и да ги подгониш оттам. Амин. Да ги притиснеш до стената. Амин. Да възстановиш правото на Бойка върху това жилище, което е на баща й. Амин. И аз не честив си да напуснат дома й. Амин. В името на Исус. Моля те, Господи, да ги притиснеш тая нощ, да не могат да спат до сутринта и да напуснат това жилище. Амин. Тя има право на това жилище. Господи, възстанови право. Амин. Амин. Значи виждам горелка. Една горелка, ама не е насилена. Насилна струя. Това е. На 49 години Бог е заповядал да дойде така наречената благоприятна Господна година, в която се връщат имотите, земите на техните наследници, на бащите им и дедите им. Това стана и в България. Вие знаете, че те честиви хора ограбиха земеделските земи уж за добро, а после не искат да ги върнат. Много ги връщат. Така дявола е вземал незаконно нейното жилище, са настанили на трапници, не могат да излезнат. Освен това, той е вземал и се е настанили в някои от нас в телата им и ние трябва да си изискаме нашето право да се маха и да напуска домовете. Амин. Али питахте ли дали в събота ще има Господна? Ще има. Защото желанието е да няма. Знаете ли защо? Защото духа на Антихриста иска да отидете и да вземете тялото и кръвта на Исус с пренебрежение, че то няма никакво значение дали хляба е квасен или е безквасен. И вие ще отидете в църкви, където е квасен хляб. Или пък ще отидете в църкви, където кръвта и тялото на Господ Исус Христос са символи. Това е задачата. И като отидете там и взимате символи, и взимате квасен хляб, вие автоматически се причислявате към ония, които са отстъпили от истината. Това е истина. Ама тая храна, ама този хляб ще бъде благословен. Да. При всеки случай, дали е квасен или безквасен, когато се молиме, той ще бъде осветен. Но когато постъпваме с пренебрежение, дали е квасен или безквасен, това пренебрежение в гръцки език е думата пренебрежение, ще ви докара проклятие. Така казва апостол Павел. Затова някои са болни, а мнозина и починали. Точно поради тази причина. Защото взимате сквасен хляб.
Защото не участвате и не вярвате, че това е кръвта на Исус и тялото на Исус, а това са символи. И затова сега ваша работа, вие си имате пълното право, може да взимате символи, може да взимате и квасен хляб. Тук обаче хляба е безквасен и това не са символи, а са тяло и кръв Христови. И тогава, когато ние ставаме причастници на тяло и кръв Христови, ние ставаме негова лична собственост, ние ставаме негови братя, но тук трябва да обърна внимание, че ония християни са негови брати и сестри, които са приели неговия небесен баща за свой баща и неговата майка за своя майка. Колко евангелски християни приемат, че майка му е и наша майка? Не знам вие как приемат. Но ако аз съм брат на Исус, неговата майка автоматически става моя майка. Ако наистина съм негов брат, ако не съм, затова оние, които пишат или Христос или Мария, не са негови братия. Запомнете го това. Имаше евангелизация, на всеки стол пишеше или Христос или Мария. Оние, които не приемат Мария, те не са негови братия. Какви братия? Те са от друга жена. И знаете ли коя е другата жена? Знаете ли как се казва? Изавел. Той го казва. Другата жена се казва Изавел. Масово отстъпление има по целия свят и тая жена, както казва там един евангелизатор, играе рокен рол. Това не е Христовата невеста. Христовата невеста не играе рокен рол. И той евангелизатор, знаете ли кой е видял? Гола жена, отпред се е служила една хартия, а отзад е гола. Това е видял. За съжаление, един брат е имал същото видение миналата седмица. И си чуди какво е това. Това е Изавел. Оня, който отстъпи от това, а е това слово, той служи на Изавел. И отива към Изавел. Не може, ама и така може иначе. Не може така. Не може иначе. Не може, защото това е Бог. Бог като каже нещо, то не може да се променя. Само Той може да го промени. Само Той, никой друг. Ни патриарх, ни папа, ни апостол, ни не знам кой си. Само Той може да промени. Ако нещо променя, и той го променя, като каза за събота. Ами да започнем с молитва, да се изправим. Господи Исусе, ние вярваме на Твоите думи. Ти си казал, че на всяко място, където събират двама или трима, Ти си там. Освен това си ни обещал, че до свършека на века ще бъдеш с нас. Амин. И Ти си с нас, Господи. Благодари ми Ти. Алилуя! Слава да бъде името Ти. Благодари ми Ти, че си с нас и при нас. Алилуя. Молиме Те да бъдеш милостив към нас, да ни помилваш. Отново Те молим и за тия хора, които са отеснени, където дявола е се е настанил в телата им, в домовете им, като на бойка и не могат да ги изпъдат. Ти си казал всеки да се върне в своето наследство. Нашето наследство е в Господ Исус Христос. Амин. Алилуя. Слава Тебе, Боже. И затова Те молим за Васил, за Румяна, за Елена, за Павлинка, за Добринка, за Сами, в които дух на смърт се е настанил в телата им. И иска да ги унищожи.
И ние те молиме за тези наши сестри и този брат. Господи, моля те да възстановиш правото им на живот, защото ти си живота и възкресението. Молиме те, замахни от Торос, смили се за него и цери го. Молиме те за Калинка от Балцик, има болки в ставите и костите, които са в резултат на някакво лекарство, което е за психично болни. Ние те молиме натрупаното това лекарство да бъде изметено от тялото и тя да бъде възстановена. Молиме те за брат Тодор, освободи го от диабета. Молиме те за сестра Валентина, изправи я на нозете и възкреси я. Молиме те за съвършено и чистване и освобождаване на Анелия, на Кристина, на Емилия и Кристина, на Николай, на другия Николай, на Бойка, на Йордан и на всички други, които са в тежко състояние. Молиме те, благослови Господи Словото си и ти говори на сърцата ни чрез това Слово. Молиме те, Души Святи, ти да ръководиш това събрание. В Твоите ръце си оставяме. Амин. А може да седнете. За тези брати и сестри, които трябва да им се възстанови правото на живот, на една редица хора са останали, на колене се молят. Всички, които искат да се възстанови правото им на живот, да бъдат и церени на колене и трябва да се молите. Не може иначе. Казвай, брат Иван. Не се молиме за Мария, че е болна и е нема тук. Нема я. Добре, ти се молим и за Мария. Тука ли? Немощно, той казва. Брат Петре, Тодор е получил инсулт и е в болница. Кой? Тодор, този с диабета. А, диабета. Да, за това да се Добре, молим. Добре, ще го пишем инсулт. Да. Лек инсулт, но все пак. Молихме се и за сами. Да. Ти даваш бележка, но ние се молихме за пак се молихме. Също за Илина. Илина, тя е вярваща и е крака и е нещо голуб, червен. И тук има нещо. Вярваща? Вярваща, да. Добре. Също за една Сашка и тя е вярваща и тук има тумор отзад на... Ами, да има тумор, трябва да... Или да дойде, или да донесете дреха, или това е сериозна работа. Не може само да се молим и той има рак, да се молим и той има тумор. Разберете, това не е играчка. Добре. Това е война, духовна. А, кажи, брат Христо. Когато се молили за против демона на смърт и приема право на живот, дойде благодаря, брат Христо. Благодаря дойде. А, сила и благодаря. Да. Когато спомена за Валентина, мълчи моля. Първият спътник в Руска, не знаеш, една топка. Спътник. Да. Виждам спътник. Виждам спътник. Какво е това, не знам. Еми тя е, се върти като спътник около всички, обикаля всички църкви, Господа я помилва. Но, намерих там. Една книга е дал брат Станислав, вие го знаете, тук се събирате, не може да си представите каква опасна ерес. Ерес! И това се пръска из България. И утре ще се чудат защо са шамаросани и защо страдат. Ери си, кажи се. Съм дошла съм внучето ми. Моля? Дошла съм за внучето ми, което е в Чехия. Къде ти е внучето? В Чехия. Чехия? Да. Но, не. Как се казва? Мартин. Мартин, а какъв е проблем? Не го боли. Добре. Ами в общата му ще молим. Сега не може. Дрешка да му остави. Добре, добре. Ами останете тук и накрая. Добре. Какво искаш още ти? Ами, че да кажа, че там църквата на Васил Друмев нещо ще ли да я купуват и да я вземат. Купили са я вече. Купили са. Да. За брат да са... Велико Велев са го изгонили оттам. Вече са я купили. Да. Се молим за това смисъл. Ама какво се молим и то не става така сега. Да се молим и за тази сграда, за една сграда не може. Не може да се молиме. Ще ви кажа защо. Защото при мен дойдоха две жени,
И казаха, ние сме проститутки, ходиме на църква в Божия църква. Но турците и арабите ни плащат с злато. И ние даваме това злато в Божия църква, за да се построи църква на Васил Друмев. Аз извадих Библията и прочетох. Божия дом да не се внася заплата на куче и на проститутка, защото ще докара проклятие. Тия две жени престанаха да дават златните си предмети в Божия църква и Царство му небесно, брат Борис, ме среща и казва: ти, къде се бъркаш там, къде не ти е работа? Къде съм се бъркал? Ами там си казал на едни жени да не дават парите в църквата, златните предмети. Напротив, точно това ми е работа. Когато един християнин дойде и ме попита, мога ли тия златни предмети да ги дам в църквата, аз му отварям и му чета словото. Ти против това слово. Абе ти не се бъркай, къде не ти е работа? На нас ни трябва салон, трябва ни църква. Добре? Разбрахте ли какво стана с тази църква? Нема да се моля за нея. Там са влагани пари от проститутки. Тия жени ходеха в Божия църква и ходеха на магистрал. И дойдоха дома да се изповедат какво да правим с тия златни предмети. Нема да се молим. Такава църква е под проклетия. А какво ще стане по-натам, не знам. Господ да си... Господ си върши работата. Той си знае работа. Продължаваме с... Днеска е Лазаров ден ли? Да. Трябва да кажем и някакви думи. Обаче ние си караме наред, защото така Господ ни е заповедал. Ние се молихме с едни братя пастери как да проповядва. По календара ли? Или от Матея 1 глава до Откровението на Йоанна 22. И аз имах много интересно видение. Видях на Авона един грозен парцалив човек, целият в дрипи, който проповядва. След това видях един офицер, стегнат в съвършено такова оборудване, който стои на Авона и проповядва. И чул глас. Първия е по календара, а втория от Евангелието глава по глава. Защото по евангелските църкви има стихове, които никога не се проповядват. Никога. Защото така им изнася. Вие чували сте някой от евангелска църква думите на Исус към апостол Петър? Симоне, от кого царете събират данъци? От синовете или от чуждите? От чуждите, Господи. И така синовете свободни. Чули сте го това от Амвони? И няма да го чуете. И няма да го чуете. Затова продължаваме наред до където сме стигнали. И така. 31 стих на 13 глава. 31 стих. На 13 глава. Друга притча им предложи, като каза, царството на место прилича на синапово зърно, което човек взета пося на нивата си. Което е най-малко от всички семена, но кога израсте, бива по-голямо от всички злакови и става дърво, тъй че птиците небесни прелитат и се подклоняват под клоните му. Друга притча им каза, царството небесно прилича на квас, що го взе жена и тури в три мери брашно, докле възкисна всичкото. Всичко това Исус говори народу с притчи и без притчи не им говориш. За да се сбъдне реченото чрез пророка, който казва, ще отворя с притчи устата си, ще изкажа тайните от създание мира. Амен 35. Псалом 48:4.
Тогава Исус остави народа и влезе в къща, а учениците му се приближиха до него и казаха: разтълкувани причата за плевелите на нивата. А той му отговори и рече: сеячът е доброто семе и син човечески. Нивата е този свят, доброто семе, това са синовете на царството, а плевелите синовете на лукавие. Врагът пък, който ги посява, дявол. Жетвата е свършка на века, а жетварите са ангели. И тъй, както събират плевелите и ги изгарят в огънта, и ще бъде и при свършека на този век. Ще изпрати син човечески ангелите си и ще съберат от царството всички съблазни и уния, които вършат беззакони. И ще ги хвърлят в огнената пещ. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. Тогава праведните ще блеснат като слънце в царството на отца си. Който има уши да слуша, нека слуша. Царството небесно прилича още на имане, скрито в нива, което човек намери и укри от радост, за него отивата продава всичко, що има и купува тая нива. Царството небесно прилича още на търговец, който търси хубави бисери. И като намери един скъпоценен бисер, отидета продава всичко, що имаше и купи. Царството небесно прилича още на мрежа, хвърлена в морето и хванала всякакви риби, която като се напълни, стегнаха на брега и седнаха, та събраха добрите в съдове, а лошите изхвърлиха вън. Той ще бъде при свършека на века. Ще излязат ангелите и ще отлъчат злите измежду праведни. И ще ги хвърлят в огнената пещ. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. И попита ги Исус: разбрахте ли всичко това? А те му казват: да, Господи. А той им рече: затова всеки книжник, който се е учил на Царството Небесно, прилича на стопанин, който изнася и своята съкровничица ново и старо. И като свърши Исус тия притчи, замина си оттам. И като дойде в отечеството си, получаваше народът в синагогата тъй, че всички се чудиха и думаха отгде у него тая премъдрост и тия сили. Не е ли той на дърводелеца син? Майка му не се ли казва Мария? И братята му Яков, Йосиф, Симон и Юда? И сестрите му не са ли всички между нас? Откъде прочи у него всичко това? И падаха в съблазън поради него. А Исус им рече: пророк не бива без почит, освен в отечеството си и у дома си. И не извърши там много чудеса поради неверието им. Така, може да се. Не знам дали сте виждали синапово зърно, но някой от вас ми каза да пия синапово зърно, то е страшно люто. И то ме повреди. То е много ситно, а от него израства синап, който става най-голям от злаковете, от тревите. От тревите е един от най-големите, има и по-големи, да речем, магарешкия трън. Но аз съм виждал на синапови клонки гнездо на връбчета по време на жътва, когато съм бил дете. И там в нивите, точно на синаповите клонки, връбчетата си правят гнезда. Това синапово зрънце е много малко. И то беше едно малко учение от четири евангелия. Действително те се повтарят. Едно след друго се говори за едно и също нещо. Но то толкова много порасна, че миналата година са разпространени 3 милиарда и 500 милиона библии. 3 милиарда. Така че без основание и без оправдание ще бъде всеки, който е казал: ами няма откъде да си намера Библия. Има Библия. Има. Но трябва да я потърсиш. И то е Словото Божие. И как птиците небесни бягат на клонките, когато ги подгонат?
Когато ме подгониха мене, аз сънувах, че не на Синапово клонче си направи гнездото, но се качих на едно дърво. И си седнах отгоре на дървото, отдолу вълци, мечки, вият, чакали, аз си седа отгоре на дървото. Какво беше това дърво? Божито царство. Божито царство. Те могат да вият, може да викат, може да пишат, може да крещат, да доносничат. Обаче, ако ние сме на това дърво, няма страшно. Защо? И защото сме синове и дъщери на кой? Господаря на Вселената. Какво може да ти направи човек, ако Господ е с тебе и в теб? Какво може да ти направи? Брат Лазар ми казва, а, отсреща некои снайперист, вика, ще те премери и ще те удари в челото и заминаваш. Няма да стане Лазар. Как? Еми и така. В момента преди да напусне списък, ангела ще му удари ръката и той ще застреля некоя атеист отгоре. Няма да стане. Ама за това не трябва да се паничосваме какво ще стане. Каквото и да стане, дори да убият тялото ни, на душата нищо не могат да направят. Но е страшно, страшно е, когато ние трепереме, че утре може да преминеме и да отидеме там, където е плач и скърцали с зъби, защото сме сеяли съблазни, защото сме били служители на оня, който е сеял Библии, е сеял плевели. Ездра пита ангела, защо доброто е толкова малко, а злото толкова много? Защо добрите хора са толкова малко, а злите много? Защото е посято злото. Защото много хора сеят зло. Те не сеят доброто, те сеят злото. Погледнете, всички медии сеят зло. И хората ги интересува колко катастрофи са станали, колко са загинали, къде се е запалил пожар, къде има. Това ги вълнува, злото. Злото ги вълнува. И те като го чуят от медиите, го пръскат по съседите и на други места. И то се сее. И целият свят. То се сее. И малко са тия, които сеят това Евангелие. И не смеят да го посеят, защото ще им се присмеят. Защото ще ги подиграят. В среда бехме в един клуб на пенсионера с брат Патриков и там един професор по физика ли беше. Ма как може ти, вика си, учен човек да се занимава с тази Библия? Ма как може, бе? Как е възможно, бе? Как е възможно? Ами възможно е. Възможно е и за учени, и за прости да четат Словото Божие, за да имат какво? Живот. За да бъде истината в тях, защото лъжат. Ето тия професори казаха, че земята е на 30 милиона години. Преди 30 милиона ли беше или 30 хиляди, 30 милиона. Маймоната станала на човек. Изяла си опашката и станала на човек. И някакъв брат, академик от Америка и числил, че ако това е истина, ако това е истина преди 30 милиона години да се е създало първото семейство на човеци, сега на земята на всеки квадратен метър трябва да има повече от 100 души. Ама имало е войни, ама имало е болести, имало е. Но въпреки всичко, т.е. има 50 на 50. 50 умират, 50 остават следващата година. А каква е истината? Какво става с населението на България? Намалява. Намалява ли? Онзи ден не можах да спа. Аз го казах долу. И реших да си спомня на нашата улица, където живеех, колко деца имаше. И изброй 62 деца.
на една улица, която е от 300-400 метра. На Цветан, моя приятел, беха 4 деца. На мой братовчет, Иван, там беха 5 деца. На съседите до мене беха 4 деца. И селото гъмжеше от деца. Вчера бех на село и питам комшията. Колко деца има в училището? От долу камарци 10. От 7 деца ги събират, за да станат 60, защото иначе ще затворят училището. Щом станат 50, няма нужда. 10 деца в целото село. Какво става с това село? Намаляваме. Намаляваме българите. И аз имам това откровение, че може да стане, да не стане утре и други ден, но България ще изчезне от картата на Европа. Просто ще изчезне. Ако българите не се покаят. А те искат ли да се покаят? Не искат. Защо? Защото слушат лъжи учители. Голяма част от българите вече от интелигенцията са вярват в прераждане. Че в другия си свят те ще бъдат президенти, министър, председатели, депутати, нали ще се преродат в другия следващия живот. Да, ама не, защото писанието казва на човека е дадено един път да умре и после съд. Други са привърженици. Вчера ли онзи ден имаше някакво изследване, 30% от българите вярват, че Ванга е пророчица. Една магиосница я вярват за пророчица. И тия хора са под проклетия. И се чудат защо им идват страдания, защо им идват болести и освен това поддържат разни фалшиви доктрини и фалшиви учения. И така, Исус обяснява на учениците. Доброто семе го сее син човечеството. Лошото семе го сее лукавия. Доброто семе се сее от учениците на Господ Исус Христос. Лошото семе се сее от учениците на лукавия. От учениците на лукавия. И затова злото е толкова голямо. Враг, врагът пък, който ги пося, е дяволът. Жетвата е свършека на века и жетварите са ангелите. Какво ще стане, като дойдат ангелите? Наближило е много времето, когато ще дойдат ангелите. Сега по пътя в трамвая видах едно хубаво момиче, ученичка сигурно, скъсала си е нарочно тук дънките, да и се видят гащите, е така. Е така. И се перчи в трамвая. Къде отива той народ? Къде отива? Ученичка? Ученичка. И хората си посмиват. Какво е това? Къде отива народа? Защо го прави? И за да съблазнява. Какво пише за Йерусалим? Йерусалим ще бъде унищожен. Защото жените на Йерусалим ходят с вирнати ши да съблазняват мъжете. Вие, жени, така ли ходите? Това ли е вашата задача? Да съблазнявате мъжете? И знаете ли какъв шамар ще ядете по? Как ще горите в огнената езера? Защото те съблазнявали мъжете. Ако искрено не се покаяте. И ще дойде, ангелите ще дойде и първо ще съберат тия, дето съблазняват и ще ги хвърлят в огненото езеро. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. Но също се отнася и за мъжете, които съблазняват, които хитруват, които обещават, които лъжат. Да не казвам имена, но свидетели сме. Ще се оженим с тебе, ще отидем в Америка. Докато мине през кревата и после века, аз съм женен, бе. Какво искаш от мене? Аз имам деца. Ама къде си тръгнала ти? Ти къде си тръгнала? Християнко?
и това е масово лавери, извинавайте, но такива гнусотии са вършени. При мене идват пастири да се изповядат от провинцията. Такива гнусотии са вършили и същия тия хора твърдат, че са кръстени с Святия Дух. И са болни и умират се. Пастири. Защо е това? Какво е това? Отстъпление. Отстъпление. Това не има значение и онова не има значение. Покриването на главите не има значение. Квасният хлеб не има значение. Може да се отслужва и с бисквити, и с солети. Знаете този брат Георги Чакалов. Ами американците ме накараха, бе, братя. Американците ме накараха да отслужа Господна вечера с бисквити и солети. И с сок, некакъв оръжа, дали е кой е там. Ама ти християни ли си, бе, брат? Бе, християни са. Пастир ли си? Би пастир съм. И как може да служваш да... Това е подигравка. Ти не разбрали, че ти американци са антихристи. И те умишлено те карат да пренебрегнеш кръвта и тялото на Исус. Те умишлено го правят. Не казвам, че нема истински американци християни. Има, разбира се. И има, но ние трябва да внимаваме какво правиме и къде отиваме, защото не може в църквата да се свири рок-н-рол. Разберете го това, думата рок-н-рол на африкански означава гнусна псовня. Запомнете го това. Гнусна псовня в църквите рок-н-рол. Ама, нали Господ, цар Давид се е весел. Това ли е правил цар Давид? Къде го е правил? В храма ли? Всичко това е отстъпление. Всичко това са съблазни, които идват в църквата. Които идват в църквата. И затова се държте за това слово. И не отстъпвайте нито наляво, нито надясно. Нито наляво, нито надясно, защото има така наречените деноминации. Некой ми каза миналата седмица, че вие ще кажете верно ли, че деноминация означавало и девалвация на парите. Има ли нещо верно, ти се икури? Какво значи деноминация на парите? Обезстойностяване. Как? Обезстойностяване. Обезстойностяване. Влезнеш ти в некоя деноминация християнино, ти се обезстойностяваш. Ти ставаш баптист. Ти ставаш методист. И ти трябва да се покоряваш на устава на методистската църква. Ти трябва да се покоряваш на устава на конгрешанската църква. И тя казва, хляба в нашата църква е квасен. И ти трябва да се покоряваш. А баптистската църква са гласували дали да бъде квасен, дали да бъде безквасен. И ние сега да гласуваме. Дали да се кръщаваме със Святия Дух или да не се кръщаваме. Може ли да гласуваме? Ама не може да гласувате. Ама това е Бог. Как ще гласуваш против Неговото Слово? И маса хора гласуват. Може ли жена да бъде пастирка? Не може. Защо? Защото е писано. Писано е. Забранявам на жена да поучава в църква. И ако некой от вас е пророк или има Божия Дух, ще разбере, че това е заповед от Господ. Пастирка. Пастирка. Може ли и хомосексуалист да бъде пастир? Не може. Той трябва да бъде съвършен със съвършена чистота. Каква чистота е хомосексуалист? Не може. Ама ще гласуваме. И слушах за една църква, къде беше, в Белгия ли? Не, в Дания. Гласували хората и 60% гласували за. И той станал пастир човек. Не може отстъпление. Разберете го. Всичко това е отстъпление. А то започва с отклонението. Отклонението. И когато ние
станем членове на една такава църква, ние се задължаваме да проповядваме техните канони, техните доктрини. И не можем да мърдаме от тях. Аз съм свидетел, да ви прости, негово светещето българския патриарх, аз го помня, като сега дойдоха журналистите и го питаха, бихте ли се помогли за Йоан Павел II, защото е тежко болен. Не може. Не мога. Защо? Защото канона не позволява. Ама Исус Христос казва, ако някой дори ти е враг, да се помолиш и за враговете си. Да, това, което Исус е казал, е много добре. Обаче, разберете ме, канона не позволява. Канона! Отивам в Адветната църква и ги питам, може ли вашата църква да се помоли за Димитър Мишев, който е болен от рак и умира, защото имахме откровение. Ако от всички деноминации се намерят хора, които да се помолят за този човек, той ще бъде изцерен. Бихте ли се помолили за този човек? Не може. Защо? Защото не е член на нашата църква. Ама Исус казва, дори да ви е враг, молете се за враговете. Ама чакайте, ние имаме устав, бе. Човек, ние имаме устав. Устава какво е? По-висок от Божието царство. Те си имат устав хората. И те не могат да се помолят. Тогава праведните ще блеснат като слънце в царството на Отца си. Който има ухо да слуша, нека слуша. Кои са тия праведни? Тия, които повярваха на Исус. Тия, които повярваха на Исус. Ако между вас има хора, които считат, че не са съгрешили, тогава за тях Исус не е умрял. Ако има такива, които тук си мислят, че те са безгрешни, тогава Исус не ги ползва. А Исус умря за кого? За грешните, казва апостол Павел, от които пръв съм аз, той пръв слага себе си, че е грешен. И като умря, и като вярвате на това, че Исус е умрял, и като участвате в Господната трапеза и пиете от Неговата кръв и ядете от Неговото тяло, която е жертвата на Божия Син, вашите грехове, които сте извършили до този момент, се изгарят и унищожават. И Господ не си ги спомня. И Господ не си ги спомня. И тогава тия, които са го направили и са изповедали греховете си и са спрели и са престанали да грешат, защото каза на болния от 38 години и царение, не съгрешавай вече, за да не те сполети нещо по-лошо. За да не те сполети нещо по-лошо. Царството небесно прилича още на търговец, който търси хубави бисери. А първо на имане в една нива. Преди много години, когато бех, може би, ученик или младеж дете, аз сънувах, че върва по една пътека в гората и там имаше един старец в бели дрехи, стоеше до един пън и той каза, ритни той пън. Аз го ритнах и отдолу един котел в жълтици и бисери. Това сънува. И той ми каза, служи, той служи пак пън и каза, когато пораснеш, ще намериш това съкровище. И когато пораснах, аз го намерих. И това съкровище е Царството Небесно. И понеже съм го написал, той е пример в една книга там по пътя към Исуса, дойдоха два мъже от Каварна, брат Петре, ние сме от Каварна, имаме документ от другара Първанов, че може да търсим съкровища и така нататък, и маняри.
кажи къде си сънувал този сън. Абе хора, това се отнася за небесното царство. Не, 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 кажи къде точно на коя. Абе чувате ли какво ви говоря, бе? Дойдоха, спаха при мене, искаха, обясниха ми, че като намерят съкровището, те трябва да дадат първо на църквите пари, да вкарат църквите под проклятие, да проклетите дият на църквите и тогава прибират съкровището и телят президента. От Руса ми се обажда, брат Петре, прочетах книгата ти по пътя към Исуса и там си сънувал един сън, вика, за едно съкровище. Ние тук сме една група братя и маняри, може ли да ни покажеш къде си го, къде се намира? Абе, викам, какви братя сте вие? Абе, покайте се, вей, сребролюбци, покайте се, ще горите в огнато езеро. Ама моля ти се, нема какво да ми се молиш. И така, намерих съкровище. И продадох всичко. Каквото имах, продадох. Продадох добрата работа, продадох предложението ми да бъда 4 години сервизен техник в Кайро, продадох предложението на Държавна сигурност да завърша в Англия библейско училище и да стана пастир на Конгрешанската или 50-та църква или митрополит, защото не съм женен. Продадох го, не ми трябва. Продадох го, за да спечеля това небесно царство. Сигурно и вие сте направили така. Предлагам ви се други съблазни и вие сте ги отблъснали и сте спечелили това имане. Обаче, след като спечелим имането, не започваме ли след това малко по малко да си връщаме ония работи, дето сме ги продали. Не започваме ли удоволствията в света по най-лекото съпротивление да се връщаме, да отиваме в компаниите на хора с съмнителен морал или да вкусваме от алкохола и цигарите и така да се връщаме назад. И аз имах такова робство, пуших цигари, но когато повярвах, на Бачо Киро проповядваше пастир Манолов, той беше над 80 години. И той между другото каза, дойдоха при мен едни младежи и казват, може ли да ви задем един въпрос? Да, кажете, ние сме православни християни, много хубаво. Пише ли в Библията нещо за цигарите? А, нищо не пише Библията за цигарите. А за играта с карти? Еми, за играта с карти нищо не пише. И те вика си тръгнаха и аз казвам, момчета, може ли аз да ви задам един въпрос? Да, кажете. Вие наистина ли сте християни? О, да, ние сме християни. Православни християни сме. А виждали ли сте картината Тайната вечеря? О, разбира се. Е, бихте ли си представили на Тайната вечера Исус и учениците запалени цигари и играят карти? А, не, е, ако сте християни, това ми беше последната цигара. До тука беше. До тука. В Кайро имаше някакъв панаир. И търговският представител доведе при мене един арабин и той ми даде една цигара. И вика, запали тази цигара и той ясно каза, нема да я запали. Аз съм християнин и не пуша. Абе, запали тази цигара, бе, човек, от тази цигара зависи търговската сделка. А, ако зависи от търговската сделка, ти си пуши цигара. Аз цигари нема да пуша заради търговски дел. И онзи арабина, моля ти си запали, кой го знае, кой е служил там, може би беше хашиш или нещо друго, както и да е, но викам, нема да запалам. Ще дойдат ли съблазни? Да. Не може да не дойдат. Не може да не дойдат. Не може да не дойдат. Казвам това не за да унижа тия сестри,
Но две сестри, една след друга, дойдоха дома и си почнаха да се обличат. Искам да забраменя от теб. Абе, как ще забраменеш от мен? Марш от тук, бе. Марш от дома ми. Идват ли са влазни? Но идват, разбира се. Идват. Царството прилича още на мрежа, хвърлена в морето и хванала всички риби. И седнаха, и когато се напълни мрежата, отделиха добрите от лошите. Лошите ги хвърлиха, добрите ги прибраха. Така ще стане и в идването на нашия Господ и Спасител, а Неговото идване е много скоро, защото виждаме, че Той свят пътува където ни трябва. 9 Укресън, 50 и коя година пророкува за Калифорния и Лос-Анджелис. Знаете ли какво стана миналата година в Калифорния и в Лос-Анджелис? Знаете ли колко къщи и вили изгоряха? Знаете ли какъв пожар стана? Същото е говорил и Брахам, 62 година. Колко пожари и колко неща станаха и ще става. Оттам идва много съблаза. Много съблаза, много поквара. Много поквара, на която хората не обръщат внимание. Не обръщат внимание. И оттам са и проблемите. Защото и че какво толкова съм направила, че какво толкова направих. И когато Господ каже какво е направила, тя се паща за главата. Ама верно ли? Ама Бог знае ли? Ми знае, разбира се. Ето аз ви казвам, хора, които са краднали, когато са били войници и сега са на 80 години, Господ казва, в казармата е крал одяла. Няма да го изцера. Той е крадец. Ама чак от казармата. Еми да, от казармата. И затова ви съветвам, коленичете с Кришната си стаечка и познете не от казармата, а от както се помните от детската градина. Какви пакости сте правили. Защото има деца, които са бесили котки. Аз знам такива. Има деца, които са извадали очите на котки. Тук в Красна Поляна имаше едно дете, което хващаше пиленца и речеше езиците. И когато това дете порасна и се ожени, му се родиха две деца и двете ними. И целият квартал знае за тия неми деца, защото всички други деца го помнат как е резал. Хване връбчето и му отреже езика. А Господ Каил ли е? Не е Каил. Иска от нас, е добър ли е този човек? Е добре ли е това дете? И ако сте правили такива неща още от детските години, сега е време, изповядайте и кажи, прости ми Господ, прости ми! Но трябва да повярваш. Ако не повярваш, ще дойдат ангелите и ще те отнесат. А там ще бъде плач и скърцане с зъби. И всеки книжник, който се е научил на Царството Небесно, прилича на стопанин, който изнася и своята съкровищница ново и старо. И всеки християнин, който се е научил на Царството Божие, на Царството Небесно, може от това съкровище във всеки момент, когато го попитат, да каже за какво става дума. Защото той е зареден с Божието Слово. Защото това Слово Божие е в него и той е в Словото Божие. И тогава, когато ние сме в Словото Божие и той е в нас, тогава каквото и да поискаме, ще ни бъде. И тук една много голяма съблаза, която е поразила много човеци и пастири. Като дойде в отечеството си, получаваше народа в синагогата, тъй че всички се чудеха и думаха, откъде у него тая премъдрост и тия сили.
не е ли той на дърводелеца си? Майка му не се ли казва Мария? Братята му, Яков, Иосия, Симон, Юда и сестрите му не са ли всички между нас? Откъде прочува него всичко това? Един ден тук, като проповядвах, там стана един брат и аз попитах. Исус Христос на дърводелеца ли е син? И той стана и каза. Еми да, брате, пише го. Ето, пише го. Не е ли на дърводелеца син? Син ли е на дърводелеца? Ама не, разбира се. Ама те мислеха, че е син и падаха в съблаза. И те, които го проповядват, също падат в съблаза. И те, които проповядват за братята му, са в проклятие, са под проклятие. Ето ние ходихме в Руса, извикани пастира Исус Пенчев, двамата му синове и нападат демони. От дума на дума той ни извика, уж там църквата имала проблеми, никакви проблеми няма, молихме се, свърши богослужението. Абе, братя, извикал съм, защото и двамата синове имат проблеми. Пастири, и двамата са пастири. Да сте проповядвали това, да сте хулили майката на Исус, да сте правили еди какво си. И накрая, да сте проповядвали, че Яков, Йосиф, Симон и Юда са братя на Исус и ги е родила майката на Исус. О, да, така, ето, пише го ви. Пише го ви, брат Петър. Ето, пише. И падаха в съблазън. И двамата синове на Исус Пенчев паднаха в съблазън. И сега ги мъчат зли духове. И са викали Юрий и той да се моли там. И нищо не се... Но те са упорити. До 2 часа се разправихме и ги питам. Абе, кажете така пред нас и пред Бога. Господи, може да сме се заблудили и ние до сега сме проповядвали, че Яков, Йосиф, Симон и Юда и много други жени ги е родила майката на Исус. Може да сме се заблужавали. Моли ми те да ни простиш. Не, няма да го кажем. Няма да го кажем. Какво се е случило с тия момчета? Приели са печата на Антихриста. Нека ми чуят. Приели са печата на Антихриста. Всички, които изопачават писанието. Много хора мислят, Антихрист ще дойде сега един мастилен печат, че ни удара на ръцете. Няма такова нещо. Няма такова нещо. Знаете ли кога се удрат печата на Антихриста? В житията на светиите пише, некои светия пишеше, че на този печат пише, идвам доброволно. Антихриста не ме насилва да стана негов служител. Знаете ли какво става? Пред мен поставиха една такава молба написана, в която пише Петър Иванов Велев, молба от Петър Иванов Велев до началника на Държавна сигурност. Молба. Моля ви да ми приемете за ваш сътрудник. Доброволно. Не с насилие. И какво ще получим резултат на това? Ще станеш митрополит. Ще станеш пастир. И знаете ли, когато ми подлесоха молбата, тя стоеше е така пред мене, тук пише подпис. Обикновено подписът е тук на молбите, но тук на тия пише тук. И когато я сложиха пред мене, вътре в мене проговори Святия Дух. Този подпис ще ти осигури квартира в ада. Чувате ли? Знаете ли колко много хора са се подписали? Не са ги насилили. Молба. Идвам с молба. Молба. Петър Христос се разболя от рак. Натисна го Димчо, казвай дали си се занимава и си докладвал. Не, не съм. Казвай, иначе умреш и ще отидеш в ада. И накрая той донесе апаратурата, с която мен ме е послушвал. Аз се помолих за него и рака го освободи. Пастир. Викаме в дома, слага апаратурата отдолу под масата и ми задава въпроси и говори. Ми всичко се записи от там държава си. Молба хората се подавали.
Така че, ако сте подавали такива молби, бързо не давайте дремка на очите си, бързо, по най-бързия начин. Унищожете, идете, искайте тая молба да се унищожи. И се освободете, защото знаете какво следва в Откровение за ония, които са се поклонили на Антихриста. Които са се поклонили. И пак ви давам, не си давайте егенетата и трите имена и адресите на Юри и на други, които обикалят и правят от вас, искат да направят църкви. Ако искате, вървете в неговата църква. Вървете и в други църкви. Но не го правете. Защото без да се усетите, ще бъдете въвлечени. Без да се усетите. И ще си чудите после откъде са ви дошли проблеми. Братя ли са му? Всичките му сестри. Сестри ли са му? Защото не се изследват нещата, не се изследват писанията, не се изследва това, което е записано откъде е Йосиф, откъде е Дева Мария и откъде са тия Яков, Йосиф, Симон и Юда, които са синове на една друга Мария. Тя също се казва Мария. Дойде от дома една сестра, която е издала нов завет. И казва, брат Петре, нападнаха ме бесове и ме карат да скоча от 8 етаж на самоубие. Абе, сестро, кръстена ли си, Святия Дух? Да. Добродена ли си? Да. Имаш ли водно кръщение? Да. Взимаш ли редовно Господното? Да. И как ще скачаш от 8 етаж? А как ще скачаш? Ето ти един нов завет. Отварям новия завет и чета. Апостол Юда се идентифицира като брат на Господ Исус Христос. Къде се идентифицирал като брат, бе? Откъде го измисли, бе, сестро? Ама нали там пише в 13 глава, тия не са ли му Юда, Симон, братя? На какви братя, бе? Има двама апостоли. Има двама апостоли. Единият се казва Юда Якубов и другия се казва Юда Искариотски. Кой от двамата е написал Евангелие? Ако той беше брат на Исус, най-малко щеше да се казва Юда Йосифов. Юда Йосифов. Е, какво да правя? Не знам как може да пишете това нещо и то се печати в 1000 екземпляра. И после, оле, какво става с мене? И ще става. Става, ето, това става. И падаха в съблазън. И сега падат в съблазън. И сега проповядват. И сега проповядват. И един доктор по богословие му казва, ме, какво си писал ти в Сурница, че Яков, Йосиф, Симон и Юда са братя на Исус и Дева Мария и Геруда. Аз съм изследвал и знам, че е така. Ама нищо не си изследвал, това е лъжа. Това не е веро, ти проповядаш една лъжа. И сега е закъсал и брат му вика, моли се за него. И Господ ми каза, не се моли за него, няма да го дига. Няма да го изцера. Той цял живот е проповядвал една лъжа, една клевета срещу майката на Исус. Не се моли, ще затънеш там. Не се занимай с ним. И падаха в съблазън. И днес падат в съблазън и мнозина падат в съблазън. И затова казва пророк, не бива без почит, не бива без почит, освен в дума си, освен в отечество. Там може да не е на почит. Не парадирам, не съм с претенции, че съм пророк, но искам да ви кажа, че навсекъде, където съм бил в чужбина, са ме посрещали с големо уважение и с голема почит. При арабите, в Кайро. Носеха ми грозде, дини, пъпеши в канцеларията. Какво правите, бе? Защо носите тия работи? Не съм ви дал пари да ми купуват. Цъкът, цъ. Ние разбрахме, че ти си човек на Аллах. Абе, как разбрахте, бе?
Не, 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 ние разбрахме. Как разбрахме? Как разбраха, че съм човек на Аллах? А как не разбраха българите, да пишат там по Фейсбук, разни лъжи и измислици и глупости? Как те не разбират? Защо не могат да го разбират? Ами защото те искат да им говорим такова слово, с което да им гаделичкаме слуха. Това искат. А защо пишат? Защото са ожилени. Защото от словото са ожилени, не от Петър Велев. Словото ги живи. Че ще горят в огненото езеро, ако не се покаят. Ако не се покаят. И не можеше да извърши там много чудеса. Защо? Поради неверието. Ето, неверието пречи за изцеление. Понякога Исус взимаше само Петър, Яков и Йоан и отиваше при някой болен. Защото другите пречат за изцеление. На Петър Боргов падна брат му от едно скеле, и беше в много тежко състояние и ние отидахме да се молим за него и там усетих големо помазание и голяма сила. Когато сложих ръцете си, мина през ръцете ми некое напрежение от 1000 волт. И това напрежение продължаваше и когато напуснах до майм, те живеят на пазара, до халите, до спирката надоле, ръцете ми тръпнеха. И аз бях сигурен, че това човек ще бъде изцерен. Но не беше изцерен. И аз се молих, защо Господи този човек не получи изцерение? Когато ти даде такава голяма сила. И тогава сънувах съм, че съм там при него. Сложил съм си ръцете над главата му. А от ъгъла, в ъгъла седеше един 50-тен пастир. Оттам един лъч отклоняваше тия лъчи, които идваха отгоре, за да не докоснат главата на този човек. И той не получи изцеление. Неверието на този 50-тен пастир е вината да не се изцери брата на брат Петър Бог. Това е истината. И затова, ако ще ходите некъде да се молите за болен и отивате там с неверието си, по-добре не стъпайте. Ще пречите с неверието. Ще пречите. Въпросът е на вяра, не е на святост и праведност. Защото нема праведен ни един. Праведен си само ти, Господи. Така е писано тук в тая книга. А всички съгрешиха, казва Господ. И ако некои каза, че не е съгрешил, той е лъжец. Не само е лъжец, но и прави Бога лъжец. И тогава нищо няма да получи. И така, имайте вяра, когато се молите, че за Бога всичко е възможно. Лекарите могат да ви кажат, ние сме до тук. Те наистина може да са до тук. Те казват истина. Но Господ не е до тук. За Него няма нищо невъзможно. Няма нищо невъзможно. Той възкресява мъртви. Той възкресява мъртви. Проповедник Веле, помогнете, като призовете църквата да ни помогне. На тази бележка няма да се отговори. Директно съм получил заповед от Бога. На вашите събрания никакви дискусии, никакви събиране на пари, никакви десятъци. Никакви. Защото това означава. Ние се молихме сега за тях. И айде с турбата, плащай. И какво излиза? Че те си плащат за молитвите. Те си плащат за молитвите. И още нещо искам да ви кажа. За тия, които обикалят по два пъти с турбите по църквите. Два пъти на едно богослужение. На едно такова събрание видях един ангел в църквата. И ме попита,
каква е тая църква? И аз му казвам, а той казва, повече прилича на сатиричен театър. Гледай ги, превърнали са се в просеци, просеци, на всеко събрание, десятъци, давайте, давайте за Божието дело. Защо? За да си построят хотели, за да си направят около светско пътуване. И давайте, бе, братя, давайте, особено тия, които сте по-богати, бизнесмените, давайте, не се притеснявайте. Сестро, миналия път събрахме, но нарушихме Божията заповед. Нема да изпълним това желание. Ако има някой желая да ти помогне, сега искам да ви кажа това за тая сестра, че ние я посетихме с Димчо. Тя наистина със своето дете сами има 26 мм киста в мозък. Парите, които сме събрали, сме и дали, тя е ходила до Испания, за да го оперират, но там се казва, с тази киста може да живее 100 години, а може и утре да умре. Но ние не поемаме отговорност за такава операция. Върнали се в България, българските лекари казват, няма проблеми, ще го оперирам. Няма ли проблеми? Ако умре на операционната, кой ще отговаря? Кой ще отговаря? Няма проблеми. Давай 2000 лева да го режем и това е. Наистина тази жена има материални проблеми, тя работи, 400 лева заплата, но още не я е вземала. Започнала е сега скоро работа. Детето е много хубаво момче, на 15 годишно момче. Като се молихме, тая нощ е спал спокойно. Но може да се случи с всеки един от нас. С всеки един от нас. Затова не можем и няма да събираме пари. Тук правим изключения, но нарушаваме Божията заповед. На вашите събрания никакви пари да не се събират. Който иска да даде нещо за отопление, за почистване, за ремонт, има право да го даде. Но това трябва да стане от добро сърце. Не по закон, не по насилие, не десятък. Защото десятъка ви вкарва под проклятие, ако не го давате. Обещаш ли да даваш десятък? Сега по евангелските църкви има пък от тоя година обещателни листове. Обещавам да дам за Божието дело 1000 лева. И не ги дадеш. И като не ги дадеш, си под проклятие. Сестра ми вчера ми се обади за един някакъв известен там, на Тодор Живков е бил нещо съветник. Дъщеря му се разболява от рак и той обещава, че ще даде пари да се построи нова църква, но не ги е дал. И дъщеря му умира. И сега той обвинява Бога. Дойдеха при мене, доведаха едно момиче, ученичка. Ръцете, кожата на ръцете му се цепи и страшни болки. Отивайте, отивайте, Господ да бъде с вас. Страшни болки. Лекарите казаха, правим опит, нищо не можем да направим. Ние сме до тук, тая болест я лекуват бабите. Бабите с баяне. И аз ги питам, да не сте дали някакво обещание? И да, ние сме от град Елена, дадохме обещание, че дадем 1000 лева да се претраси църквата, православната църква, защото са разместили с там херемините, плочите и църквата може да падне. Дадохте ли 1000 лева? Не ги дадахме. Защо? Ами нашия пастир от 50-та църква казва, ами те православните не са в пълната истина, дай тука парите. Дай тука парите. А сега? А сега какво да правим? А сега, викам, събираш 1000 лева и отиваш и ги даваш там на настоятелството да си покрият църква.
И той събрал парите, занесъл ги в православната църква и аз там минавам по край паметник Левски и едно момиче вика, здравей! Викам, здрасти, ама не те познавам. Е, как не ме познаваш? Аз съм Милена от град Елен. А, ти там с... Какво стана с теб? И честна болестта, сега съм студентка. Сега съм студентка. Не обещавайте нещо пред Бога и после да не го изпълните. Разберете ме, пише в Библията, синко, защо ще разгневиш Божия ангел, като обещаш и не изпълниш? По-добре нищо не обещава. Отколко да обещаваш и нищо да не изпълниш. И така, ако имате въпроси към прочетеното слово, някой стих може да сме го прескочили, няма проблем. Ще поговорим или вие ще кажете вашето мнение, но по темата. Моля ви се, не задавайте въпроси извън темата и тук се въртиме после един час за това, за онова. Редното е, днеска е последната събота, да задавате и такива въпроси. Може. И такива въпроси. Но не питайте за неща, които ги знаете. Много ви се моля, защото има хора между нас, които знаят въпроса и го поставят тук, за да покажат колко са вещи в Божието Слово. За да се покажат хора. Питайте за нещо, което не ви е ясно. Имате думата. Казвай, Панчо. Тук за този притча за кваса или трите мери брашно, как ще разтълкува? По-високо. Къде е? Кой стих е? Това е 33-ти. Друга притча им каза, Царството Небесно прилича на кваса, що го взе жена и тури в три мери брашно, докле възкисна всичко. А, това го прескочих, да, прав си. Ами, да. Какво представлява тия три мери брашно и колко, какво представлява кваса? Кваса може да е едно парченце кваса. Той се разтопва в топла вода и се измества. И какво става с това брашно? То бухва и втасва. И пълни нощовите им викат на село, не знам тук дали е така. И цялото такова корито се напълва. И така и с Божието Слово. То е малко, малко квасене. Обаче, като се посее между хората, то ще бухне. То ще даде плод. При мен е посято малко, при вас също е посято малко. Нали? Не са дошли с половината Библия да ви обяснят, че трябва да повярват. Нещо е станало. Във вашия живот са се случили превежди. И вие сте се замислили. И сте попитали някой човек и той те казал, еми това Господ е пратил ангела ти да те избави. Ма какъв ангел? Има ли ангели? Ами има. Има ли извънземни? Има. Само че не са човеци. А са ангели и дяволи. Това са извънземни. Нема други. Не се заблуждава. И така се заквасва цялата планета. Гледах по интернет, по тази, това беше християнска телевизия, едно събрание в Китай. Огромен салон. Знаете ли с какво помазание усетих аз, когато те се молих? Какво присъствие и какво помазание? Господ си върши работа. Ако ние българите напускаме масово църквите и решаваме да станем да си поживееме на този свят, числото определено за Небесното царство, Господ ще го вземе от другаде. Ще го вземе от македонци, от китайци, от корейци и ще си напълни къщата. Знаете тая притча, че един цар даде, покани
на сватбата на сина си, но достойните казах. Ожених се и не мога да дойда, колкото се оженил. Ами купих си 5 чифта волове и трябва да я да ги пробвам. Е, на сватбата ли ще ходи? И всеки си намери оправдание. Намери си оправдание. Идете, остъгнете и пазарищата и напълнете къщата. И къщата ще се напълни. Къщата ще се напълни. Няма да има празно место в Небесното царство. Ще се напълни. Кажи, брат. Точно да дам притча, слушах една проповед в интернет. Мисля, че не е прав проповедника, който говореше. Той говореше за две категории в Небесното царство. Тези, които са на сватбата, присъстващите, и самата булка ще бъдат в Небесното царство. И така сложи две категории в Небесното царство. Това някакси не го вижда. Какво представлява булката? Църквата! Това е булката. Няма да има някоя една жена там в небето и ние ще бъдем присъстващи. Това е църквата. Църквата е булката. Няма друга булка. Само че дали тая църква, да не би този пастир да мисли, че е тяхната църква, а от другите деноминации ще бъдат присъстващите. Не знам кое има предвид. Че присъстващите също са вярващи, но... Абе, вярващи, само не са в църква. Не може. Няма да влезне нищо нечисто в Небесното царство. Макар че една сестра се обади от Пловдив или Стара Загора и казва, ще влезне, брат Петре. Ще влезне. Викам, не знам как ще влезне. Исус казва там, оная притча за сватбата. Влезна един с и цапани дрехи. Как се промъкнал тук? Изфърлете го вън. Ще влезне, ама ще го изфърлят вън. Това ще стане. Какво се иска от нас? Да повярвам, че всичките ни грехове, престъпления, гнусоти са покрити и се изгорели на жертвеника, който се намира на Голгота. От това иска Господ да повярваме. Това е нищо друго. Кажи, страга. Не, аз вярвам, че Бога. Малко по-силно. Или малко по-натратен, не се чуваш. Ами казвам, че вярвам при най-големите специалисти и те казвам, че кисата е много опасна, обаче аз смятам, че Бог ще изцели на тебе. Дай Боже, нали за това се молим? Молим? Еми да, ще се молим и за сами. Но по въпрос за парите, ще ти кажа, не се смейте, има един такъв вид, един македонец, Митре, дал пари на заем на негов приятел Македония и той му казал, парите ще ти ги върна след един месец. Обаче минал един месец, минала година и Митре опише писмо. И длъжника му отговаря, Митре, парите, дека ми пишеш, т.е. писмото, дека ми пише за парите, изобщо не съм го получил. Изобщо, сестро, не сме го получили това писмо, да знаеш. Не може да нарушаваме Божия заповед. Разбери ме. Казвам, ако некои желая, може да й даде некои лев. Сега, детето й ще получава, още не е получило, на 20-ти ще започне да получава пенсия. Оболец. Тя ще взима заплата като пазач, там некъде работи. Но до тогава, който може да й помогне. Това мога да кажа. Но така с торбата не. Кажи, брат. Брат Петре, ако съм то човек, като се прави, че много знам с тия въпроси, не съм аз, знаеш. И ти като... Сериозно говоря. Добре, добре. Всеки един от нас може да се прави, че много знае.
Обаче апостол Павел казва, този, който мисли, че много знае в действителност, нищо не знае. И аз така, то си го четох скоро, обаче искам да сложа моето лично богословие в ред, да не се заличава словото, да не се излагам най-малко, а преди всичко да не се грешава. Накратко. Жетвата е свършика на века, края на века. Не помня кой стих е, защото взех тетрадката. Не става въпрос за жетвата, става въпрос свършика на века. Това пришествието на Господ Исус Христос ли е, или е там Гога, има Гога, големия бел престол? Ако е тайна, отминавам. Не. Нали ти имаш твое мнение? Мое мнение... Не знам. Това е моето мнение, не знам. Бог ще бъде знал до свършиха. Чакай вече, вече. Пише... Един правил пише края на века, друг пише свършика на века. Тогава е жертвата. Бог праща ангелите да събират първо плевелите. Извинявай, че трябваше да намеря стих аз. Пръгът, па който ги посяе дявол. Жертвата е свършекът на века, а жетварите са ангелите. Така, това пришествието на Господ Исус Христос ли е това, евентуално, денят Господен ли е това, или е пък това е големия бъдът престол? Това свършекът на века. Ако е тайна, отминаваме. Висея, тук има спорове за грабването, дали ще бъде преди голямата скърб или след голямата скърб. Тук не пише грабването, пише, че ангелите ще се това е грабането, че ангелите ще дойде и ще ги приберат. Тук какво пише? Първо житото ли ще приберат или първо плевелите? Тук чисти плевелите. Първо плевелите ще. Ще дойдат ангелите и ще очистят земята. И тогава ще приберат житото в... Как ще стане това? Не знам как ще стане. Не знам. Пророк Ездра казва, че в един град ще останат 10 души, а в едно село 2. Това ще стане на планета. Този ден Путин говореше, ако стане термоядърна война, какво ще се случи? Нали, по изчисление на специалистите, около 3 милиарда души ще загинат при тая война. Кои ще загинат? Плевелите. Те ще загинат. Оние, които са при Бога, ако са с Бога, ако са в центъра на взрива. Знаете ли какво става? Един случай има в Съветския съюз, се направи един опит. До тогава аз много уважавах този маршал, но след като направи този опит, разбрах, че и той е убиец. 30 000 армия, съветска, над нея пуснаха атомна бомба, за да проверят колко души ще оцелеят. Знаете ли колко са оцелели? 1000 души. И аз вярвам, че тия 1000 са били християни. Въпреки термоядрения взрив, тия хора са оцелени. Всичко друго е заминало. Правят си опит, нали, хората утре, като стане война, какъв ще бъде ефект. Ще има ли да остават? Ще има да остават. Ще има да оцелеят. Защо? Защо вярвам? Вие вярвате ли, че при атомен взрив ще има християни, които ще оцелят? А защо вярвам? Защото Бог е по-силен от ядрения взрив. Защото Господ е по-силен. Защото ми драх се драх и Автенаго оцеляха. Разбрахте ли ми защо? Оцеляха ли? Вярвате ли? И аз го вярвам. И аз го вярвам, че оцелях. Казвай, брат Христо, твоето мнение. Това е също сграбването, така и виси. Еми, това е свършикът на века. Но ще има грабване, да се разберем и сега. Защото маса църкви проповядат, че няма да има, ама ще има грабване. Защо? Защото апостол Павел го казва.
Не искам, братя, да не знаете за починалите, за да не бъдете безнадежда като невярващи. Защото ви казвам, че при глас Божия, трава Божия, мъртвите в Христа ще изпреварат живите, ще възкръснат. И какво ще стане? Е, по-натам вие го кажете. И така ние ще бъдем грабнати да срещнем Господа във въздух. Кои ние? Които сме оцелели, които сме устояли във вярата. Които сме устояли във вярата. Това е истината. Ще има грабване, но не е вярно, че ще бъде след, преди голямата скърб. Защо? Защото 13 глава от Марка говори, че първо ще съберат ангелите плевен. И тук първо ще съберат плева и тогава житото. Първо ще бъдат изтребени нечестивите и тогава ще дойде свършика. Не можах да разбера за мрежата, братете. Божието царство е мрежа, хвърлена и се хващат. Господ говори на апостол Петър, ела сега ще направя ловец на човеци. В смисъл, това са благовестителите, тук е брат Дехил. Благовестваме и който приеме Господа, попада в тази мрежа. О, ма брат Дехил, тук ли? Тук е. Попада в тази мрежа и мрежата, Божието царство го изтегля, го спасява. Така просто му го разбирам, не знам дали не бръкам. Мрежата, брат Христо, е благовестието. А, ето бе. Тя се фърля и ние сме говорили, че тя е също като притчата за сеяча. Една четвърт от ония, от това семе, кое е посято, попада на добра почва. Една четвърт попада в плевните, бурените, една четвърт пада на пътя, една четвърт отива на камениста почва. Какво става? Това е мрежата. Това е църквата. Това е църквата. Когато бехме в Първа евангелска църква и се молехме за изцелени на болни, спомням си, че там раздавахме номера и стигнахме номерата до 50 номер. И сме се молили по цели нощи, докато не се молим за 50-я, който е 50-я номер. И църквата беше претъпкана догоре. Претъпкана. И хората идваха. Имаше една тетрадка, която записахме около 100 изцелени от най-различни боли. Тетрадката я откраднаха и я пратиха в Държавна сигурност. Когато дойдоха две джипки с милиционери, едната с цивилни, другата с униформени, и се събрахме в събота, църквата беше една четвърт. Къде са другите? Един мой мил брат, който заедно се молехме за болни, той е свидетел на изцеление. Аз повече няма да идвам на тия събрания. Защо бе, брат? Имам си съображения. Той си имаше съображения, разболя се и умря. А тия, които една четвърт продължихме и днес сме живи. А тия, дето се разпръснаха и избягаха. Какво е станало? Какви беха тия хора? Пламнали, огнени, проповядват, радват се. Обаче като дойде съблазнат там, нямат корен. Защо бяга тебе? Абе милиционерите са да пазят народа от злите човеци. Не се плашите от полицаите. Какво се плашите от милиционерите? Защо бягате? Това е едната четвърт, които избягаха. Другата четвърт вече не се явиха. Защо? Защото се съблазниха. Трета четвърт решиха да отидат в други църкви, да се закласят с друго учение, защото там им предлагат просперитет. Там им предлагат като нас отричали от удоволствията, отричали
от богатствата, там им казват, вие ще имате това богатство, като Валентина, за която се молим. Значи две големи чанти напълнихме с книги, в които пише: пращам тия 1000 лева, давам ги за Божието дело, да отидат където е необходимо. И заповядвам да минат през космоса, през Вселената и да ми се върнат 1000, 10 000 и милионов кратно. Е това, какво е това благовестие? Какво е? Просперитет. Сребровестие. Ма какво е? Какъв просперитет? Това е лъжа. Как ще минат? И даже е записано там, аз съм го записал. И да ми се върнат в евра и в левове кеш. Това е книга, която брат Станислав е подарил на Валентина. Да ми се върнат кеш. Е, ще ви се върнете. Може и да ви се върнат, ама трябва да си продадете душата. Има някакъв такъв рок, звезда, които неговите приятели му казали: знаеш ли, че ти вече толкова си се прославил, че си толкова прославен по света, колкото Исус Христос. А той казал: а знаете ли на каква цена? На каква? Продадох си душата на дявол. Продадох си душата на дявол и станах известен. Добре, казай, брат. Последно, защото ти припомня, че днес е последната събота. Това не е много... Кое? Последната събота. За... Да. Не по темата. Това пак е по темата, защото преди 2-3 глави Господ Исус Христос говори: като се молиме, да не говорим много приказки, излишни като езичниците. Значи, молитвите не бъдат кратки. А в същото време Светия Дух, по-нататък при апостолите, казва, мисля, че в Солун си беше: непрестанно се молете. Тия двете неща, как мога да... Библията, аз съм, вярвам, че няма противоречие. Няма. А вие вярвате ли, че има противоречие? Няма. Просто има неща, които са по-сложни. И тайни. Кришнарите повтарят една молитва 777 пъти на ден. Една молитва. Кришна, Кришна, Кришна. Молитва, която си е представил на Бога: Господи Исус, сестра Мара, ма искрено се помолиш, след това не я поставай 100 пъти. Господи Исус, сестра Мара, Господи Исус, Господи Исус, сестра Мара. Това са мантри, за които Исус говори. Господ знае. Една от моите молитви, които Господ чу, съм ви казвал: когато баба Рада Банкова говореше по времето на комунизма, че е била в Израел, по това време не можеше да се отиде в Израел. Обаче Бог така направи, че тя отиде в Израел. Тогава аз се помолих и казах, седех на кревата, нито на колене, нито съм дигнал ръце, седа на кревата и в сърцето: Господи, искам да видя едно место, което ти, като си живял на тая земя, в плът си го видял. След 2 дена ми вика техническият директор, ме среща: здрасти, здрасти, и се върна: Петре, веднага трябва да заминеш за Египет. Заминах за Египет, седех там 4 месеца, и един ден, понеже ми плащаха заплатите, и там началника на това предприятие каза: днес не работят, пият кафета, занимават се с политика, търси си занимания. И аз вземах едно такси, викам: карайте ме на това място. Отидах там и се оказа, че на това място Йосиф, Дева Мария и детенцето Исус са живели 3 месеца и половина. 3 месеца и половина. И там той е разгледал това место. Е това, само: Господи, искам и ти да... Нито съм на колене, нито съм в пост, нито викам и креща: Господи, ти можеш. Господи, можеш. Обаче трябва да го повярват. Трябва да го повярват. Господи, ти можеш да ми сириш кръка. Може ли, Господи? Може. Може.
Можеш да ми искрени и сериш щитовидната жлеза, защото много трудно. Ние виждаме колко жени са с проблеми. Какво? Еми, тръгвай. Ема, нема, не се заблуждавайте, сега ще пуснем турбата. Нема да стане. Ако има някой да й даде някаква сума, докато си получи заплатата, да се обади. Ако има. Има ли? Няма. Добре. Кажи. Ела тук, ела тук. Имаш въпрос. Не, само искам да кажа, че докато ти говорите да не се събират пари, видях човек в бяло, който беше. Моля? Видях човек в бяло, човек или ангел, който стоеше в бели дрехи, сякаш потвърждаваше това, да не се събират пари, когато се събират. Отида ли си тази сестра? Видяла е, когато съм казал да не се събират пари тук, човек в бяло, ангел, който стои и ще провери сега дали ще събираме пари. Или ще слушаме, или като не слушаме, ангелите си отиват и ние се викаме, се крестиме и нищо няма да стане. Кажи се. А да питам, какво значи левиратен брак? Какво? Левиратен брак. Да, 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 разбрах, разбрах. Такъв закон съществува в Израел. Ако някой се ожени и няма деца и умре, неговия брат трябва да вземе жена му и да въздигне потомство на брат си, като тия деца ще носят името на брат му и ще наследат имота на брат му, за да не се загуби нито една фамилия в Израел. В този левиратен брак е слезнал Йосиф, когато неговият брат е починал и Клеопа и Мария Клеопова е родила от Йосиф две дъщери, Соломия и Мария. И Мария е майката на Яков, Йосиф, Симон и Юда. Така че те са внуци на Йосиф, но не са брати на Исус. Тия четирима внуци. Добре, други въпроси? Може ли да ви задам? Кажи, брат. Искам да допълня мрежата, това значи, че ловиха риби и разделиха едни в добрица в кофа, а другите ги свалиха. Това значи, нали? Едните ги събират, кубите, другите не са. А има някакви американки сега са познали и тук ли е Антонио? Къде е Антонио? Нема го, той е рибар. И знае, че по някои язовири са поставили някакви американки риби, които са изяли хубавите риби и са останали такива, които и кучетата не ги ядат. С много кости. И това не е случайно. Не е случайно, защото донесаха от Америка такива ереси тук в България, че изпотребиха другите. Не може вътре в църквата рок-н-рол. Не може, разберете. Добре, друг. Има ли? Няма. Тогава ще се молиме. Когато Исус Христос беше погребан след разпятието. Нали каза, че се прекратява за три дни жертвата, а Господната трапеза не е ли жертва? Ама това е жертвата. Господната трапеза е жертва. Да, вече край другата жертва. Значи трябва да има Господна трапеза, дори когато е погребан в земята. През този период. През три дни. Край са жертва. Няма жертви. И сега, жертвата е пренесена на разпит и петък. Нали, кога е заклано агнето? Значи Господната трапеза не е жертва. Тя един път завинаги пренесена жертва. Това не е жертва. Защото православната църква учи, че сега, нали, режат коля, так, да го коля. Това е закланен един път завинаги. Ясно.
Мога да го може да се провежда Господна трапеза и в тия три дни. Да, това е възпоменание за Христовата смърт. Надежда. С болки съм на ставите и костите. Сестра Цветанка. Тука ли си? Добре, ще молим за сестра Цветанка. Сестра Цветанка на Николай. А, извинявай. Да не би да взимаш някакво лекарство за нещо от нервите? Не. Не. Защото се обажда сестра Калинка ли беше? Взима ли някакви лекарства за нервите и започнал да има да получава болки в ставите и в костите. И от тогава лекарите си казват, спри лекарствата, ако искаш да спрати болки. Вие знаете, че на мен една лекарка ми даде някакви лекарства, които ги е взимал брат Димитър Куличев за нормализиране на кръв. Обаче там пише, на 1000 души, един на 1000 атакуват тласните струни. И вие видите, че Куличев има проблем с тласните струни. И той ми ги даде тия лекарства, и аз започнах да ги пия, и започнах да чувствам също, че тук ме души, не мога да говоря. И ги фърлих. А там пише един на 1000, ама не един. Ние двамата ги вземе и двамата имаме същия проблем. Значи това е лъжа, един на 1000. Искам да ви предупреда. Пращайте тук бележки. Да се молим и за някои хора. Ако не са вярващи, вие им нанасяте удари на тях. Запомнете какво ви говоря. Нанасяте удари върху тия хора. И утре ще отговарят, ако те не са вярващи. Защото Бог ще отпрати ангела си при този човек. И така, ще отиде ангела там и в този момент некои му говори, повярвай, а бе как ще повярвай, къв Бог бе, нема Господ. И вместо и царение ще получи наказание. Питайте хората, не искаш ли да се молим за тебе? Вярваш ли? Не вярвам. Не ми пиши тази бележка. Каже ли ти не вярвам, моля ви се, не ми пиши тия бележки. Освен това, аз чувствам за некои хора, че тия хора не вярват. И ще ви кажа, в понеделник, сестра Бойка, големата за свекърва и да си. И молитвата ми се спре, свекърва и не вярва. Ама да се молим. Ама нема да се молиме. Ако не вярва, идва проклятие върху този човек. Запомнете го това. Идва проклятие върху този човек. Друг е въпросът, ако искаме той да повярва, нали? Да се молим и Господи докусни го. Но изцери го, нема да го изцери. Той заявява, че няма Бог и той ще го изцери. Нема да стане. Нема да стане. Сега, имам също така откровение за някои хора, които лъжат. И за сами изцеление на кистата. Това е детето на тази жена, която си е ти. Може ли да кажа нещо? Докато се молихме за тази жена, за детето, аз не знам тази жена, дали вярва. На мен ми се даде, не е взела ключа, за да отвори вратата. Какво? Не е взела ключа, за да отвори вратата. Еми, не е вярваща. Не отваря вратата, тя си търси, нали, търси Бога за какво? За хляба и рибата. Да. Търси Бога за хляба и рибата. Детето не е виновно. Детето не е виновно. Обаче, детето е родено в блудство. Тя нито се е оженила, нито е подписала, нито се е венчала за той мъж. А много хубаво момченце, 15 годишно, чиста в главата. Еми, не може, родено е в грех. Родено е в грех. Да се молим за постоянна работа на Филю. Да се помолим Бог да просветли очите и сърцето на Веселин,
и да вложи в сърцето му вяра в Господа. Амин. Кой е това, весели? Братя и сестри, да се помолим и за дъщеря ми Яна да намрази цигарите и кафето. Милостивият Господ да й помогне. Амин. Има свободна воля, сестра, здрав тя. Тя трябва да каже, помогни ми Господи. Не мога сама. Ако тя не иска да остави цигарите, няма да стане. Ако ти много настояваш, това се нарича чародейство. Това се нарича чародейство. И сега ние се молим за едно момиче, за освобождение. И духа в нея казва, как ти името? Дух на чародейство. И това момиче е болно, защото е искало да се наложи и да бъде неговата воля за неща, които хората имат свободна воля. Яна не може да й се наложи и да остави цигарите. Яна трябва да каже, искам Господи да остава цигарите, но не мога. Но ако казва, не ме занимай, цигарите ме успокояват, като почне с цигари не пълнея, нали, по-тънка и стройна съм, не може да се бъркаме. Бог е дал свободна воля. Знаеш ли кой се бърка? Дявол. Дявол се бърка свободната воля на човека. Той иска да се налага. Брати и сестри, моля ми да се помолим за синовете ми Димитър и Иван, за техните семейства и за децата на починалия ми син Марина. И за починалия ми син, за Марина и Пламен, за Божието благословение, здрава, силна вяра и спасително покаяние. Амин. Трябва да се говори на тия деца и внуци и синове. Повярвай и ще се спасиш. За покаянието на моите синове и тяхните семейства от майки. Брати и сестри, нека да се помолим сестра Здравка от Модерно преградие, много е болна сестра в Господа. Амин. Сестра Здравка от Модерно преградие. Милост Господи за цялото ми семейство извърши, освободи Йордан от наследствената обремененост и цели стомаха му. Мариана, очите и алергия за Цветелина, което си започнала да го довърши до край. За Анелия и царение на очите. Амин. Благодаря ти, Господи. Амин. За цялото това семейство. Амин. Господи Исусе Христе, моля те, спаси моята сестра Цветанка и цари. Подумите и крака и дай и крепко здраве сестра Розалия. Амин. Имам трансплантиран бъбрек и вдигам високо кръвно. Симеон. Симеоне, и аз вдигах високо кръвно. И вчера отидах на село, и като се развършах там, и като започнах да копам, и като идох вечерта, кръвното ниско. Хващай се за работа, почвай да работиш и да спортуваш, и кръвното ще се нормализира. Е, имаш трансплантиран бъбрек, не се пресилвай, отдъхвай си. Димитър Ярчев за изцеление на очите, зъбите и устната кухина. Амин. Брата и сестри, моля ви да помогнете за семейството ми, Бог да ми дава въздух да дишам и да не се уморявам. Благодаря ти, Господи, и ще ме изцериш от тази немощ. Амин. Ваша сестра може да диша. За леко раждане на моята съпруга Светослава.
Господ да ѝ помогне. Подкрепете ми молитва, имам силно главоболие, високо кръвно, проблеми с сърцето. Изкривен кръвначен стълб, кергин. Обикновено при изкривения кръвначен стълб има и демонично присъствие. До сега, които съм се молил за изкривен кръвначен стълб, обикновено се оказва, че има демонично присъствие в тия хора, занимавали с окултизъм или нещо друго. За дете на Татяна и на Лука, за покаяние и дете на Николай и Донка. Първо покаяние, а после Господ ще даде и дете. Пролет, нова надежда от ново живот. Исус Христос, възкресение, победа над смъртта, ново начало, нов живот. Празничен концерт, благодарност. Къде? Сградата на Българска евангелска църква Блага Вест на 31 март в 19 часа, вход свободен. Великденски концерт, елате да празнуваме заедно. Ако славите Исус и Неговото възкресе, ни е добре. Ако има рок концерт, не отивайте, вие знаете дали е така. Повтарам. Васил, Румяна, Елена, Павлинка, Добринка, рак, сами, мозъка, киста, Коню от Торос, психично болен, Роси Ганева, проблеми с психиката и с атаки, Калинка от Балчик, болки в ставите и костите, Тодор от диабет и от инсулт, получила инсулт, нали? Затова Тодор става. Знаете, пълнички е там цялост. Сестра Валентина, Господ да я изправи на крака и да я освободи напълно тая лъжа за финансовия просперитет. Господ няма нищо против благословението материалното, но такива номера, хитрости, нали, ще дам 1000 лева да ми дадеш, Господи, 1000 милиона. Анелия на сестра Снежана, Кристина на сестра Розалия, Емилия и Кристина болни от шизофрения, Николай. За сестра Цветанка и за целия и дом и род, и за другата Цветанка, и за Петя, и за други, ако има тук. Има ли некои да прослави Бога и да каже, Господ направи това и това, сестра, здраве. За няколко сутрини, така, 2-3 сутрини, сутрин като стана, особено втория път ли беше, ама такова тежко дишане. Изморявам се, никаква сила в краката, в тялото, започнах да се моля, думи, сълзи. И по едно време реших да взема Библията и да отворя на едно място. Викам, аз не зная къде има, така си мисля в ума за изцеление някъде да прочета нещо. Обаче отварям Стария Завет Исаия, не помня точно пълния текст, главата и точно стиха, но завършваше накрая така. Не бой се, аз ще ти помогна. И наистина след малко аз се почувствах по-добре. Отивайки един ден, идвайки към спирката за църква, ама никакви сили в краката, ама никакви сили. Просто краката ми треперят, сила нямам, все едно, че и то някой път още от сутринта. Но аз вярвам, че в рамките на Господа Исуса Христа съм изцерена и му благодаря за изцерението. Искам да му благодаря за нещо друго. Днес точно купувах билет за службата и автобусът тръгна, а след половин час е другия. Но бях забравила и нещо вкъщи. А така, с Божия помощ се предвиждам, ама бабничко, нали, с отпочивки.
Отидох до вкъщи и вече наполовина, повече от половината от пътя, спира една кола до мен. Отворих вратата, тя смеха ми Бог и изпрати, ама точно по това време е подбудил, защото иначе щях да закъсная със служба. А по това време Бог е подбудил да тръгне тук до центъра по някаква работа и тя ме свали тук до метростанция Сливница, за което му благодаря, за да не закъсная за служба, да бъде благословено името му. Обаче искам нещо да споделя, брат Петре, нещо друго. Качвайки се в осмицата, се качих на първата платформа и седнах така отпред на пейката, значи до кабината на ватмана. И вдигнах глава така неволно, прочетах колко правостоящи и колко стоящи места. И изведнъж видях в елипсовидна форма така числото 666 в трамвая, в осмицата. Друг път не съм обръщала, ами, ватмана си е продал душата. Той е трамвай, не се притеснявайте, не си виновен, не се плаща. Не се плаща от числото, бе. Но числото го видях. Те го пишат, един таксиметров шофьор свидетелства, че откакто е написал 666 на таксито си, се затрупва с клиенти. Много клиенти му пращат дяло. Еми, а после? А после? Какво ще бъде? Добре, кажи, сестра Саша. Аз искам да благодаря на Господ, че преди две седмици сина ми в училище казвам на ученичка по физическо, че е облечена с прозрачен глини и се вижда белето и това не е прилично, не е хубка да ходи и да се облича прилично. Тя го заплаща, казвам, но ти какво правиш, ми съм интересен и ще видиш какво ще се случи. И след три дена излиза в голямото междучасие пред училището и похващат пет момчета някакви такива едри мускулести и почват да го бият. Той го питали, ти ли си той, той каза, разказал аз. Е, почнали да го бият, той каза, защо ме бият? И те казали, познаваш ли кое си момиче, познавам кое ми затваря да е в бой. И благодаря на Господ, че през това време някакъв учител е квартирал и Господ го е изпратил, издърпал го, просто го е прибрал и те са го били само по главата и може много, много сериозно нараняване да има. Благодаря на Господ, имаше само една цицина и така малко. Нито са му цели носа, нито очите, нищо не, не, нищо нещо по-сериозно. И за 2-3 дена така се оправи и мина. И благодаря на Господ, че го опазя да не се случи нещо сериозно. Слава да бъде на Господ. Добре, тук има ли? Кажи, брат. Благодаря на Господ. Отскоро живея в ново жилище и имам парко место на това жилище. И на парко местото огромна потола. Но огромна. Ще извържа са 40 метра нагоре. И онзи ден при бурята един комп точно до колата пада, но колата не нямаше тогава там. Да. И подадох сигнал в общината, че дървото пада в време клони. След един месец ми отговарят, че ще отрежат тополата. Но преди това аз... Той дойде времето. Аз в себе си викам, това общината никога няма да отрежа. Такова голямо дърво, някой малко може да отрежа. Това голямо сигурно, ще прекъл да отрежа в общината. И си викам вътре, аз какво се притеснявам? То като падне клона, Господ така ще направи, че аз няма съм там или до мене ще падне. И така си го сложи сърце. Ще удари колата на някой от общината там. Притеснявам, Господ, нали ме пази и нападат клони, колкото искат. И така се вложи в сърцето и ни се не му повярват това, че така ще стане. Вижте сега, добре, добре си направил, защото тия хора трябва да им се помага, бе. В другите държави хората помагат. Ние само стоим от страна и критикуваме. Обаждайте се, помагайте, казвайте такива клони, някакви дървета паднали и по пътищата, обадете се веднага. Те, ако имат възможност, ще дойдат. Да. Нали? Те имат екипи. Добре, добре си направил. Долу ще ви покажа екипчина как пада. Имайте предвид, че пак и те
те са хора като нас, работят там. Гледам ги и по младост, бърмчат, режат дървета, наклонени дървета. Сега много по-големи бури идват и в България. Торнадо, кога имало торнадо в България? Но вече има. Също така, ако може да предложа нуждата в училищата, Господ да кара хора, учители. Къде? В училищата. В училищата. Господ да вложи в учителите по-християнски морал да учат децата. Да си върши. Ученици, които да обичат. Защото... учители, които да обичат децата. Аз имам чувство, че е пълно с и вижте сега, до година казаха, че 30 000 учители ще трябва да бъдат пенсионирани на техно место млади хора. Тие 30 000 са стари, те са непременно, трябваше да бъдат членове на партията, те са учени децата на... Това беше там Дарвиновата теория, ние бехме с Долу Камарчи, директор на училището, седи пие кафе и ние седнахме до него, аз знам, че жена му е пълна от рак. И му казвам, искаш ти да се помолим за жена ти, но трябва да повярваш, че Исус Христос може да и цари. А той ни отговори, моя Бог се казва Дарвин. И след няколко дни жена му почина. Моят Бог се казва Дарвин. Тие хора ще си отидат, ще дойдат млади, надявайте се, молете се там да отидат вярващи хора, обаче и родителите. Сега чух, истина ли е, не е ли преди известно време, че в Украина са открили девически и мъжки гимназии. Разбрали се, че тая каша не върви. Защото момичета се кипрат пред момчетата, лигават се, ели мъже, ели жени. Тук да завършат, нали, девическа гимназия, другите да завършат училище, като ли там, кажи. Прави ми впечатление, защото живея до училище, какво правят децата в училищния двор, когато играят. Това са едни непрекъснати крясъци, писъци, викове и какво ли не. Няма нормална игра. Просто имам чувство, че тия деца са обладани от нещо. Голяма част са такива. Кажи, брат Пламен. Да се молим за майка ми. За майка ми. Какво има? И каша, и... А, Настинка. Добре. Симо. Кажи, Елия. Сестра, да си слава, когато продължава да й се подуват краката. Да си слава в Германия. На деси се подуват краката. Благодаря на Бога и на вас. Моите крака също се подуваха, сега обаче се станали като клечки. И чесна, и чесна от така. Нито съм взимал някакви специални лачи, нищо. И изведнъж от тук изчезна. Благодаря на вас за това, че сте се молили, така и за деси да се молим и Господ да махне той отък. Това явно има причина. Или бибърци, или сърце, нещо има причина. Казва, че и няма нищо. Няма нищо, а краката отича. Или разширени вени. И за Михаил. Брати и сестри, помолете се за мене, болки в кръста и краката ваша сестра. Амин. Болки в кръста и в краката. Искам обаче да ви кажа нещо. Много хора страдат от коксартрози. И на мене Господ ми откри, преди много години бехме в Перник. Там се молихме за една жена с много големи болки, беше с патерици дошла. Коксартроза. И когато се молихме, Господ ми каза, коксартрозата е в резултат на сексуални
грехове. И когато казах, вдухна кох с артроза, тя жената пада назад в столовете. А когато Антония каза и ти вирих на мъжа си, нали помни, да. С патерица. Какво стана с болките? Болките изчезнах. Разберете го това. Така че ние, които сте вършили сексуални грехове, изповядайте ги и се молете Господ да ви прости, защото като остареете ще имате коксартроза и ще имате проблеми и ще ходите с патерица. Които сте го правили. А които го изповядате и оставите, читайте, че е изгорел. Добре, страма ли? Сестра Светла от Пловдив поръча да се молим за Таня, не е на приятелка, има да безсъни. От безсъни? Да. Еми да ви кажа право, аз оня ден страдах от безсъни. Един ден и като седнах, започнах да чета, четах до 5 часа и като заспах, после се събудих новен. То е така. Ето начин. Страда от безсъни. Ставай, почвай да четеш Библията. Почвай да се молиш, че безсънието е до там. Аз искам да благодаря на Бога. Молете се за Данчето. Тото е в Корилови. Психично заболяване, шизофрения. Господ да се смири. Еми да се изправи. А, кажи, брат. Моля? За съпругата. За Елена, за изцерени. Сестра Мария носи един тип. Да се помолим и да спрат болките в вените на краката ми и да се нормализира простатата на явор. Да се нормализира, трябва да не пие явор, защото е много опасно за простата. Добре, друг има ли? Айде. Искам да благодаря, защото преди 2 седмици ми доставихте по базади и се молихте за мен за премиерата в операта. Всичко мина много добре, справихме се много добре и очакваме скоро нови премиери и нови работи. Бог да те благослови. Слава на Бог. Добре, ще си изправя. Кажи, Бог. И аз искам да ви благодаря за молитвите. По-добре съм и с бъбреците, имам подобрение и с безсънието. Въпреки, че отделно още следващо се случва, ако няма единичност. По-редко. И безсъние, и така и вече. Нощен. Скоро ми се случи цяло на едно. Добре. По-редко. Има голямо подобрение. Слава на Бога. Слава на Бога. Краката продължават да наклад, да ви потичат да наклад. За това да се помолим и за добро да е възможно. Днеска ви казах. Добре. Ти споменава следа, когато е правил Марин Кравчин, че съм пропуснала дявола в себе си, в живота си, в себе си. Какво да направя, за да се отърва? Как да се... Трябва да всяко обещание да се изпълнява, така ли? Такова казвам. А ти как мислиш? Да не се изпълнява? Да правим обещание пред Бога и нищо да не изпълнява. И не става. По-добре нищо не обещавайте. Обещавайте ли нещо пред Бога, след това идват наказания, ако не го изпълнят. Бог ще го изиска. Бог ще го изиска. Не правете прибързани обещания. Обмислете обещания. И тогава да се изправи. Слава да бъде на името ти, Господи. Благодарим ти, че имаме тая възможност да идваме при Тебе. Ние знаме, че Ти си с нас, където и да сме, каквото и да става, Ти си с нас, защото казваш, до свършека на века, аз съм с вас. И затова, понеже си с нас, ние не Те виждаме, Ти си тук с Твоя дух, издигаме
тия нужди на Божия народ за разрешаване на проблемите им. Амин. Тук има 5-6 души болни от рак, молим ти да унищожиш рака и да ги върнеш от смърт в живот. Има болни от различни заболявания, ощитовидни жлези. Молим ти за деси в Германия. Ти си Бог отблизо и отдалече и цария. И тия сестри, които имат проблеми с щитовидните жлези, дай пълна победа и пълно изцеление. Помилвай ги, Господи, смили се за тях, разбърши ги, освободи ги, молим ти за тия, които имат болки в краката, в ръцете, молим ти да ги изцериш. Молим ти за тия, които искат да имат деца, за тази жена, която и предстои раждане, опази певенцето, да се роди живо и здраво. Благослови ние, които нямат деца, нямат семейства, събери ги с подходящи съпруги и съпрузи, за да се продължи живота на това, на тази земя и в нашата страна. Сега те молим и Души Святи, със силата на изцерението, да запретиш на лукавия, който врежда краката ни, ръцете ни, телата ни, да го смъмреш и да го пропадиш от живота ни. Молим те в името на Исус, със силата на изцерението, в Исусовото име, Души Святи, изцерявай вени, кръвоносни съдове, артерии, сърца, изцерявай стомаси, панкреаси, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай безсъние, нормализирай кръвно налягане, изцерявай генитали, изцерявай простати, изцерявай жлъчки, да, Господ. И церявай камъни във ръците. Амин. И церявай кожни заболявания. Алилуя. И церявай психични отклонения. Амин. И церявай душевни заболявания. Амин. И церявай, Господи, неверие. Амин. И церявай от съмнения. Амин. И церявай от колебания. Алилуя. Предай ни вяра. Амин. Слава да бъде на името. Да, Господи. Молим и ти, церявай уши. Глухи духове, напуснете ушите на уния, които имат нужда от изцерение. И церявай очи. Молим и ти за уния, които имат увредени очи. Или астигматизъм, или далеко гледство, или късо гледство. Нормализирай зрението им, Господи. Да, Господи. Слава да бъде на името ти. Премахвай главоболия. Амин. И церявай синузити. Алилуя. И церявай артрити. Амин. И церявай ковц артрози. Да, Господи. Стопявай шипове. Амин. И церявай, Господи, от безсъние. Амин. Слава да бъде на името ти. Да, Господи. Молим те, Господи, сега мини от глава на глава, от сърце на сърце, изпълни ни с присъствието. Алилуя, слава да бъде името ти. Изпълвай ни със силата си, с присъствието си, както си ни обещал. Господи, посети ни свише отгоре, изпълни ни със сила, обнови ни. И да излезнем от тук обновени и радостни и да занесем благословението, което от тук на това място получаваме по домовете си. Господи, очисти ни и освободи ни от всеки грех и изпълни Словото си, в което си казал, че общението ни в Христа Исуса ни очиства от всеки грех. Нека това общение да ни учи на повече любов, на повече смирение, на повече единство с вярващите, на повече приближаване до истината и до живота. Амин. Приближаване до директно общение със Святия Дух.
Да, Господи. Молим и Ти, Души Святи, за Твоята много различна благодат. Да, Господи. Действай на това място, да, както на Тебе угодно. Да. Изобличавай, насърчавай, утешавай, утешителю, и царявай в Исус Христовите ради. Да, молим Ти за майката на брат Пламен, тя е в дълбока старост, укрепи здравето и силите и възстанови я. Молим Ти за брат Йордан, който е в тежко състояние, и за целия му дом, за дъщерите му, съпругата му. Спаси целият този дом. Молим Ти за Сашка, за сина и за дъщеря, за мъжа. Молим Ти за брат Тодор, който е получил инсулт. Бъди с него, Господи, помилвай го, смили се за него. Мир дай в душата му, здраве на костите му. Милост, Господи, за Валентина, изправи я на нозете й. Освободи я от тия еретически учения, за които се е заквасила. Молим Ти, цари Румяна. Молим Ти, цари Васил. Молим Ти, цари Павлинка. Молим Ти, Господи, и цари тия души, които са в утеснение, преследвани от лукавия, преследвани от антихристи. Разреши проблемите на малката бойка и цари голямата бойка. И цари тази жена, за която сестра Мария предложи от провинцията, от Пловдив ли, къде не знам. Ти знаеш там, където е докосния. Молим Ти за Тервел. Молим Ти за Данчето, която е в Курило. Моля Ти там, употреби лекарите да я възстановят и тя да се свести и да се опомни. Но молим Ти, Ти да я разбереш и освободиш. Благослови брат Иван и сестра Мария и да настане мир и спокойствие в техния дом. Господи, цари, краката на сестра Мара, слава да бъде на името Ти. Молим Ти за сестра Елена, съпругата на брат Кирил, и цари я и помилва я. Молим Ти за тия, които имат проблеми с гърлото, с грип или някакво друго заболяване, и цари ги, затопли ги, спаси ги и помилвай ги. Господи, молим Ти за брат Колео, който днес има рожден ден. Молим Ти да го помилваш, да го благословиш, да опазиш синовете му, съпругата му, целия му дом. Здраве и сили му дай, мъдрост му дай, служение му давай. Господи, употребявай го на Божията нива. Благослови брат Лазар. Помилвай го, днес към моя имен ден, и за другите лазаровци. Помилвай ги, благослови ги, бъди с тях, ръководи ги. Молим Ти за всеки един от нас. Молим Ти за сестра Нора, ако има проблеми, благослови я, помилвай я. Радваме се, че нещата там се подобряват. Ние Те молим за пълно изцерение, за пълно възстановяване. Господи, благослови всеки един от нас и помилвай ни, придружавай ни, пази ни, сили ни давай, Господи, слава да бъде на името. Молим Ти за сестра Розалия и нейната дъщеря Кристина, мир дай в този дом. Милост, Господи, за Петя, и цари кръка, и цари коляното, и цари окото, и Господи. Но най-вече Те молим, привлечи я към себе си и придай вяра, всички сънища, видени, откроени обстоятелства са Твои, Господи. Докосни я, помилвай я и благослови я, слава да бъде на името. Благодарим Ти, молим Ти за бащата на брат Иво. Помилвай го, Господи, мили се за него и цари го. Молим Ти за всички Твои люди и за това момченце 15 годишно сами. Стопи това, тая киста в мозъка, Господи, да няма проблеми и да не му отварят черепа докторите да си правят експерименти. Сине Давидов, моли се за всички нас, благословени, и нека Твоя мир да пази стража и на умовете, и на сърцата, и на домовете ни от кръци, разбойници, антихристи и лъжехристи. Опази църквата си в България, Твоята църква, Твоята невеста от Изавели. Господи,
Слава да бъде на името Ти, благодарим и Ти. В Твоите ръце се оставяме и Те молиме да ни ръководиш и да ни пазиш. И сега желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде Царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въведе в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата повеки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, и на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, Който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден не сътворен, единно същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страха и бе погребан и възкръсна третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край и в Духа Свята му Господа животворящия Който Отца изхожда Комуто се помагане и прославяне на равно с Отца и Сина и Който е Бога чрез пророците в една свята Селенска и Апостол Съсърна и споядване на обращение за отношаване на греховете и чакам възкресението на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. Господи, освети тези дрехи и когато бъдат поставени върху телата на нуждаещите се, посети ги свише отгоре, изпълни ги със силата на Святия Дух. Нека Твоят Дух да мине през телата им, от темето на главите им до петите им и да изчезнат всички болести и симптоми и дяволите да се разпръснат в името на Исус и да напуснат телата, духовете, душите и домовете им. Амин. Когато се молеше за здравето ни, за сила отгоре, дойде благодат. Да, добре. За брат Тодор, нали той стругара, който е? Да. Не беше много ясно, обаче за кратко беше. Нещо все едно дреха е изправи и се усупва така. Усупва се нещо. Нещо се чисти. Абе той не знам дали се е занимавал, но говореше ли там за някои окултисти, за такива, не знам защо. Знаеше много работи. Така, друго нещо. Той споделяше с мене, че искал да разбере тия разни работи, да може да ги оборва. Викаме, да връцате, да не ги оборва, ще бе, не може ги оборва. Това може да му е проблем. Не се опитвайте да надхитрите дявола. Той е съсеняваш херовим. Искам и това да ви кажа, защото се молим за едно отче Соня, който е в хвалението. Гани, Роси, Гани, Майта в хвалението.
в небето ръководител на хвалението е бил Сатана. Да помнете го. Ръководител на хвалението бил Сатана. И той е толкова хитър, така ще ми се върти с тия рок концерти, да ги вкарате в църквата и после чудите, що имате проблем. Ще се чудите. За сестра на хората на брат Кирчо, виждам пак той е награвател, старите награвители българските Юнга. Ти знаеш, че те са седи преди пикали. Обаче ако виждам се чучва като гледата. Повечко топлина в себе. Повечко топлина. За брат Корио, благодат дойде, поне нали, голямо семейство той, така се спори за него. И за страна, ако иска да вярва, ако иска да не вярва, пак го чувам, това е непрекъсно. Не послушание, не дума. Не послушание. Айде пак. Така, за брат Димитър Ярчев. Виждам един голям черен джип, американски, му светът светлините. В тълно е. Не е пред деня, а вечерта, пред нощта, по-скоро. Но джипа е спрял и му светат фаровете светлини, мигачи, който има да свети, свети. Може би очите ще се оправят и ще кара голям джип. Така. За Валентина. Значи виждам на бял фон едно голямо дърво. Такова като синафовото дърво, обаче тялото е черно. Короната му е кръгла, дънера му е голям, но тялото е черно. Може би има родово проклятие там, предполагам. Така. За раково болните виждам мишена в полутъмно помещение. Еми, ръко, болните са попаднали под проклятие, под клетви и проклятие. За благополучно раждане, виждам една жена да носи бебе, така на ръце. Значи, считайте бебето за родено. Когато се моли да мине Бог от глава, от глава на глава, мъж в черен костюм свири на пиано. Не знам какво ще рече това. Ами клавишите на пианото са като хората. Какво значи пианото? Клавишите на пианото са като хората. Той минава от всеки. Всеки един от нас трябва да се остави. Да бъде клавиш в ръцете на Бога. За да може Господ да ни употребява. Всеки. Само бели. Да знае. Какъв тон е, какво има и да не се бърка това, което не му е равно. Да не се бърка там. Не бялото има бели и черни клавиши, такива диези. Има тонове и полутонове. Моля? Има тонове и полутонове. Ама има и фалшиви тон. За да внимаваме, да не Господ нема да може да свири хубава мелодия, ако имаме, ние сме фалши. Така, за семейството на брат Йордан. Да. Значи виждам в една малка сексийка един малък кактус. Не знам по-що рече. Той кактус има много хубави цветчета, като цъфне хубаво цветчето, но иначе. Така, за Йорданка няма мир за нечестивите. Там има нечести и не мога да има добър успех. Самата страх. Ако върши Йорданка престъпление и нечестие, няма как да бъде освободен. Така, за брат Колю виждам излитащ малък самолет бял. И за семейството. Е прият. За Петя виждам средно голям рабат камък. Така стои на земята. И рабата е малко. Там къде е малко? Средно е малко. Средно е малко. Малко е? Не, не. Много.
За момчето с кистата в мозъка виждам робот с човешки ръст. Метален робот с човешки ръст и с човешка фигура. Имаше такъв робот във филма Междузвездни войни. Абе, дай Боже да не бъде робот, да бъде човек. Робот. И това виждам. Така, да дрехите. Значи има една реклама за перилен препарат Ариел. И тази реклама я виждам. Хора върху перални машини са сложили по един леген и перат дрехи. Залесете дрехите и кажете да се изперат дрехите, да се покаят. Друг, има ли нещо? Брат Ахил, имаш и да ни кажеш нещо, ела. Да се молим за него за здраве. Ами той ще каже. Добре, дошло. Благословен да е Господ на силите. Радвам се след половин година да съм отново между вас. През тези 6 месеца имам около 50 свидетелства на Божия слава. Искам само някой да ги кажа. Последния път, когато дойдох в София за около 7-8 дена, Бог ми употреби различни, на различни хора им говори за Господа. И в църква в Люлин посетих, дадоха ми думата там за слово и свидетелство. Накрая един дойде и прие Господа за личен спасител. Петър се казва, дано да продължи да посещава църквата Дом на радост. Но около 12 човека в София Бог ми употреби да им кажа благата вест. И октомври месец, когато бях в Омуртаг, водих едно малко богослужение. След това отидох в едно село, някъде 17 години ходя в това село. И дойдоха там няколко вярващи и невярващи. Молих се за тях, говорих им за Господа. И после отидох в един неделен ден, след богослужението в Омуртаг, в едно турско село. Началото на селото направих духовно воюване и влязох в един дом. Съпругата на човека беше позната шивачка и те ме приеха. Общи неща, после за Бога, накрая им подарих една книжка на турски и те се възрадваха. После отидох в един друг дом, 20 години в инвалидна количка, една туркиня, съпругата бил борец на времето, почнахме за борбите и часове наред общувахме и за Бога, и за общи неща. И накрая, нали, омръзнало е болестта 20 години, те повториха молитвата на покаяние, после дадох им на раздяла Новия Завет на турски. И те се възрадваха, скоро желая пак да отида в него край. И след богослужението, брат Христо, нали, се ми казва, работник, еми тогава да кажа истината, 5 години бях в фондация Копринен път, някъде 4 държави сме ходили, не само с един работник, по 10, по 5 човека, но тъй като аз живея в едно много малко село, с 4 човека, нямам работник, 23 години и половина се моля за другарка живота, най-добрата работничка, но винаги, когато ходя в чужбина, се присъединявам с вярващите. В Турция, когато съм бил на миналата година, март месец, се с тимове сме обикаляли Ефес, Измир, скоро Шуменския край. След богослужението отидохме пак с екип, но в моя край, като нямам, няма да стоя, я ще ходя, разбира се. А моите сънародници, турците, който не знае, не желаят някой 5-6 човека да му дойде в къщата. Затова там действам единично, ходя в моите роднини, близки, познати, има тактика. А когато ходя в други църкви, се присъединявам, било Кържали, другите места, в Холон ходихме, екип от 4-ма. Имам екип, като ходя в Айтоския край, от Турция се събрахме и от Швейцария един турчин, 5-ма екип и ходихме по селата. Но като се прибера, като нямам, продължавам сам. И това е. Но се моля за избранцата. И така, след богослужението отидохме в едно турско село и говорихме, 3-ма вярващи бяхме. И аз знам, че Господ се спращаше по 2-ма е по-добре. Но понякога и сам става като Филип. Вместо човек да бездейства, по-добре да... И така, словно когато отидох за
Трети път говорих на търъжи от Турция, видях табелка 34, значи това са от Истанбул търа и представям се и почвам да им говоря. В Холун, там богослужението 5 часа някъде трае хвалението, после излиза мъдрия мъж Хари и проповядва някъде 7-8 часа. Така още малко на Рождество Христово, всяка година повода е Рождество Христово, говоря на хората, по болниците в Омуртак раздавам брошури, календари и този път на 23 декември с пастор от Бургас и екип от 7 вярващи излявахме в центъра на Бургас, раздадохме брошурите и ги поканихме на църква и им обяснихме и така тим пак си има. И после следващия ден, след богослужението, пак екип от с две коли отидохме в едно село Трояново и там послужихме. И в Омуртак на 18 януари имах чувството да околовръхно да мина и един ден да говоря на един катажия, доста години му говоря, и катажията ме спря и взема да провери документа. Колкото пъти проверяват документите, чуват благата ви. Но ако има глоба, трудно става. Понякога съм забравял фара веднъж от умора и после дойде моя познат, катажията ми донесе документа, всичко точно, седна в колата, моли се за мене. Той иска да му полагам всякога ръка, не иска повърхностно да се моля. И най-накрая вече реков да го водя в молитва на покаяние. 56 годишния се покая, да дадох му книжки, да даде и на колегата си. И така искам после за напред пак да му говоря и вече за водно кръщение да му говоря, да тръгне. Още малко като казвам, в Търговище след богослужението отидох в едно село, където съм учил на времето. Там обикалям понякога и на моите съученици, учители им говоря и там доста хората са отворени и накрая се моля на раздела и им раздавам брошури. Отидох в един български дом, викнах човека се казва Петър и бил чашкаж и алкохолик. Казах му, ти трябва да бъдеш канара като Петър, не се излагах. И така човека изслуша часове наред, общ разговор на Бога. После съпругата дойде, беше преслужничка в училище, накрая възрадвани, вземаха там книжки да четат. И друг път този дом е отворен. Някъде 7 човека чуха благата ви и в центъра няколко роми дойдоха и те изслушаха. Аз наред говоря, кой от каквато нация да е. А Турция е авантаж на мене, където и да отида, като кажа Мара, здравейте, разговорът тръгва. И в Шумен отидох в болницата, седнах до един човек, бил тежко болен и го водих молитва на покаяние по втори човека и така беше възрадван. И последното богослужение, когато водих в едно село, там помагах няколко болни. И след това отново отидох в училището, където учих и там в няколко дома отидох и свидетелствах за Божия слава. Хората бяха отворени и човек, когато е несемейен, авантажа е полунощ ли ще стане, чахове дни, никой не те търси и те гледаме, както Павел казва, да печелим души и да мислим за Господното. И така, както е записано, завършвайки с това, времената са усилени последни, да се посветим на нивата Господна и да дадем трайни плодове и Бог да ни употребява мощно за Негова слава. Божия дух и благодат да бъде върху всеки един от нас. Бъдете благословени. До него имам видение как бере ябълки от едно дърво. Бере ябълки. Ами няколко души да кажем и за Лазар, знаете от Евангелието, че Господ Исус каза на апостолите, нашия приятел Лазар е болен, а по-късно им каза, нашия приятел Лазар заспа, а те казаха, що бе заспал, ще оздравее, но той ясно им каза, че е умрял. И така, когато отиде в Витания, първо го посреща Марта, да беше ти тука, брат ми нямаше да умре.
Но и сега знам, че каквото и да поискаш от Отец, ще ти даде. Какво значи тия думи? Тия думи значат, че Господи ти можеш да го възкресиш. Когато Исус чу тези думи, той веднага помогна на вярата и каза, брат ти ще възкръсне. Но вярата ти беше до тук. Да, ще възкръсне, ама във възкресението на мъртвите. Сутринта четах за едно възкресено момиче в Мексико. Значи не стават възкресени. И така, след малко дойде и Мария, повториха се, разговора се повтори. И тук искам да ви обърна внимание, защото масово по евангелските църкви се проповядва, че когато някой наш близък си отиде, почине, ние трябва да се радваме. Ние трябва да пеем и да се радваме. Така са били траките и някои други езически народи, които са радвали, че са се отървали от мъките. Скоро чух един много уважаван от мене пастир от 50-та църква, който каза, че трябва да се радва. И когато казаха на Исус, че Лазар е умрял, къде го положиха, те казаха, Господи, от 4 дни е в гроба, смърди вече. Исус, зарадва ли се? Да. Какво стана? Просълзи се. Така че, брати и сестри, да не ви лъжат евангелските пастири, които като ви почини някой роднина, ви забраняват да плачете. Ми човек отива в чужбина, па му стане мъчване. Някоя дъщеря се жени некъде и става мъчно на майката и бащата, че се разделят и се разплаче. Не, нема, че се радвате. Не може, това не става така. Исус се просълзи. Христо, не ме прекъсни. После накрая. Исус се просълзи. Къде го положихте? И какво стана след това? Застана при гроба. Махнете камъка. Има неща, които ние трябва да направим. Ние, човеци, трябва да направим, да махнем камък. Защото една сестра си изгори ръката. Брат Петре, моли се! Абе, викам, веднага ръката сложи в студена вода. Не, не, моли се! Абе, сложи ръката в студена вода, бе! Има неща, които ние трябва да направим. А другото, Господ си, пак ще се моли. Ема, тела ние младежи изгореха в... Ама ти не са те хвърлили там да се гориш, ти сама си изгори. И тя ми се разсърди, ще се молиш ли? Нема да се моля, докато ще сложиш ръката в студената вода. Има неща, които ние трябва да направим, за да получим изцеление, прошка на греховете, спасение на душите. Не може, не може без усилия. От Йоанна Кръстителя насетне, царството Божие на сила се взима и насилница го град. Трябва да се насилиш. Ако иска Господ да ме кръсти, ако иска да не ме кръща, нема да ти кръсти. Ако иска Господ да ми благослови, ако иска да не се... Ама нема да те благослови. Ти трябва да го поискаш. Ти трябва да пожелаеш, да покупнеш. Трябва да направиш твоята човешката страна. И тогава Господ, като види, че ти правиш нещо, той те благослави. И какво стана с Лазар? Лазаре! Лазар го чу, макар че беше от 4 дни в гроба. Защо? Защото в гроба беше тялото, а Лазар беше във въздух. Лазаре, излез вън! И Лазар излезе по вид от савани. Разповидите го да ходи. Какво означава това? Отец възкресява мъртви и сина възкресява, които иска. И възкресили го Лазар. И сега аз чета разни богослови. Не го е бил, възкресила го оживил.
Не го възкресил, а го оживил. От 4 дни смърт. Айде вие, господа, благослови, отидеме с вас в гробищата, който един е закопан преди 4 дни и вие да го оживите. Как ще стане това оживяване? Просто начин да се омаловажи Божията сила и Божието всемогъщество. И Лазар възкръсна и оживя. И фарисеите, вместо да се стъписат, вместо да се опомнат, вместо да се опомнат, решиха да убият и Лазар, защото много хора поради възкресението му повярваха в него. И Лазар от историята се знае, че е заминал за остров Кипър и там е доживял старините си. Имах това удоволствие да отида в Кипър, да посетя едно подземие, където е живял той и съпругата му и където се намират неговите мощи или неговите кости в един сребърен ковчег. И когато говорим за тия неща, братят е, кой знае откъде са намерили някакви кости и са ги сложили там. Какво е това? Какво е това? Неверие. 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 Съжалявам за Панчо, Панталей и Пламен, че толкова време беха в Франция и не се разходиха до Лурд, за да видят. Тя е починала преди 250 години и е в стъклен саркофаг и е в това състояние, в което си е. Снимана е в... Не съм ходил, но на снимка виждам ногтите, ръцете и така е заспал. И стои там, в стъклен саркофаг. Може ли за Бога? Абе всичко може за Бога. Всичко е възможно. Защо? Ми защото Енох, какво стана с Енох? Господ го взе. Какво стана с пророк Илия? Господ го взе. Какво стана с ония старовремени свети, когато Исус влезна долу в тъмницата, издъхна, разпукаха се гробовете и се явиха на мнозина из Йерусалим тия старовремени свети. И те, аз вярвам, че те са с прославени тела. Те не са само духовете, не са душите. Защото обикновено, когато се говори за личности, които са преминали от този свят, ние мислим и за душите. И много е финна там границата да се докоснем до спиритизъм. Всеки един от нас счита, че баща му и майка му са свети. Нали? Моята майка и моя баща са небето свети. И аз може да се изкуша, тате, ела, мамо, ела, да те видя и оп, дявола взима образа на баща ми и майка ми и готово. Това е съвсем друго нещо. Тия хора са възкръснали в прославени тела. Не са само душите, телата им са възкръсна. И така Лазар възкръсна в този ден, преди Исус да влезне в Йерусалим. Преди да влезне като цар в Йерусалим. Това беше едно от последните чудеса, които той направи преди неговата смърт. И така Лазар е живял доста време. Той е личност, записана и в историята на църквата и така лазаровците, Бог да ги благослови и да ги възкреси. Всички лазаровци в България да възкръснат за нов живот в Христа Исус. Бог да ги благослови. И лазаринки има жена Лазар. Извинявам се, и за лазаринките става дума. И за лазаринките да възкръснат. Добре. Някой друг има ли нещо така? Брат Тодор. Две неща. Благодарност за Божия промисъл, дето тия хора след
времето, което се сменя властта тук 1878 година, са останали в България, сега да им се благовества. То по-дълъг период, ама и сега, да им се благовества за истинския Бог и него. Да им се благовества. Да. А благодарност към Господа за това, че е продължение на доста време, като казваме символ веро, началото бяха двама души, които се покланят и на Светия Дух. Нали? А сега са повече. Еми, дай Боже да бъдат повече. Но да благослови Господ брат Дахил, където ходи, да носи нашите поздрави и да не прави разлика между 50-ти, баптисти, конгрешани, но да гледа на тях като християни. Да се изправи. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. С Църквата Христова в България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. В събота ще има Господна.